11. Пази се от дяволското дете. Десет минути по-късно Ема стоеше в дамската туалетна на първия етаж в гимназията Холиер. Малкото помещение, облицовано с розови плочки, миришеше на парфюм Маякс и на застоял цигарен дим. Слава Богу, под вратите на кабинките не се виждаха крака и пред умивалниците не се бяха струпали момичета. Тя погледна към разплаканото си лице в огледалото. Под очите имаше тъмни кръгове, тревожни бръчки на челото й, червени петна по бузите и брадичката, каквито винаги се появяваха, когато беше плакала. Тя се опита да се усмихне, но крайчетата на устата й бързо виснаха надолу. Я се вземи в ръце. Смъмри тя отражението си. Можеш да се справиш, можеш да бъдеш сътън. Трябваше да го направи, поне докато намери някой да й повярва. Предишната вечер се беше справила добре, разбира се, но това беше преди да разбере както става всъщност. Връхлетя нова вълна от тъга и по бузите й се затъркаляха сълзи. Тя откъсна една хартия на салфетка от диспенсера. Колко ли пъти Сътън е използвала тази туалетна? Колко ли пъти се е оглеждала в огледалото? Как ли би се чувствала, ако разбере, че Ема е, е заела мястото й? Честно казано, не бях съвсем сигурна. Как би могла Ема да открие кой ме е убил? Като се представя за мен, струваше ми се невъзможно. И все пак, Ема беше единствената, освен убиеца ми, която знаеше, че съм мъртва. Тя беше единственият ми шанс. Звънецът и звъня. Ема мацна под очите си малко коректор, който беше открила в чантата на сътън, оправи косата си и излезе от туалетната, опитвайки се да изглежда самоуверена, въпреки че корема ти се свиваше от притеснение. Коридорът беше пълен с хора, които ровеха из шкафчетата си, момичета се прегръщаха и си разказваха случки от лятната вакансия, а момчета, облечени с футболни и баскетболни якета, се блъскаха по край фонтаните. «Здрасти, Сътън!» – извика някакво момиче, което мина покрай нея. Ема се насили да се усмихне. «С нетърпение очаквам купона за рождения ти ден!» – извика едно момче от другия край на коридора. В съседната класна стая две тъмнокоси момичета зашушукаха и я посочиха. Ема отново се сети за бележката. Всеки би могъл да я напише, дори някой от училище. Тя разгъна програмата, която госпожа Мърсъри беше дала на закуска. За щастие се намираше близо до стаята, където беше първия час за деня, нещо съкратено просто като на 103 в стая 114. Що ема влезе през вратата, тя видя до дъската да виси голямо знаме в черно, червено и жълто. На катедрата лежеше голям афиш с надпис Уважавайте великия Умлаут. На задната стена висеше плакат на дундесто момче, облечено с кожени панталони. От устата му излизаше балон, в който беше написана репликата му: Ейнс, Звей, Дрей. Ейнс, Звей, Дрей. Нем. Едно, две, три. Бележка на преводача: Ема се намръщи. На от програмата означаваше немски. Ейнс, Звей и Дрей всъщност бяха единствените немски думи, които знаеше. Идеално! тя се стегна, за да не заплаче отново. Докато вървеше между чиновете, съучениците и се усмихваха, седна най-отзад. Тогава забеляза едно познато тъмнокосо момче, което седеше до прозореца и зяпаше навън. Това беше Итън, момчето с телескопа от предишната нощ. Господин бунтовник без кауза. Итън се обърна и погледна през рамо, сякаш беше усетил, че Ема го гледа. Когато я забеляза, погледът му като че ли живна. Тя леко му се усмихна и устните й оформиха едно здрасти. Той се усмихна в отговор. Но когато едно друго момиче мина покрай него и измърка, здрасти, Итан, той просто и кимна кратко. От другия край на стаята се разнесе едно песеста. Ема се извърна и през няколко чина видя русата коса на гарет. Той махна с ръка и намигна. Ема му махна в отговор, но се почувства като измамница. Как ли щеше да се почувства приятелят на сътън, ако разбере, че тя е мъртва, а тя дори не можеше да му каже. Звънецът отново извъня, и всички си седнаха по местата. Една азиатка с късо подстригана коса и дълга синя рокля, която изглеждаше твърде затворена за аризонската Жега, влезе сковано в стаята. Фрау Фенстермахер написа тя на дъската и с замах подчерта името си. Ема се зачуди дали жената е сменила името си, за да звучи по-автентично. Фрау Фенстермахер свали очилата по-надолу на носа си и прегледа списъка на класа. Пол Андерс излая тя. Тук. Отвърна момче с очила с тъмни рамки и тениска на групата Гризли Бер. Отговорете на немски. Учителката едва ли беше по-висока от 5 фута, но в нея имаше нещо твърдо и заплашително, което я караше да изглежда така, сякаш може да срита задниците на всички. Ох, Пол се изчерви. Я! я нем да. Бележка на преводача прозвуча като ях. Гарет Остин. Я я. Гарет го произнесе като някой шведски готвач. Всички се закискаха. Фрау Фенстермахер продължи да чете имената. Ема прокара нервно пръсти по анархическия символ, който някой беше надраскал върху чина. Кажи я, когато извика Сътън Мърсър, не спираше да си повтаря тя. Беше сигурна, че ще забрави. След още девет я фрау Фенстермахер впери поглед в списъка. Сътън мърсър. Извика тя с възможно най-сърдит глас. Ема отвори уста, но като че ли някой беше натикал виенски шницел в гърлото й. Всички се обърнаха към нея. Кискането отново се разнесе. Фрау събра веждите си. Виждам ви, Фруйлайн Мърсър. Знам коя сте. Вие сте Теофел Кайнт. Дете на дявола. Но не и в моя час я, рече тя гласът и подрезгавя. Всички отново се засмяха. Чух, че на два пъти едва не са я арестували това лято. Прошепна едно момиче с дълъг плетен потник и тесни дънки на друго с вълниста коса, което седеше на съседния чин. Освен това научих, че колата й е конфискувана. Има толкова много нарушения, че накрая паякът я е вдигнал. Ченгетата я докараха тази сутрин на училище. Отвърна шепнешко момичето с вълнистата коса плетеният потник свира мене. Не съм изненадана. Ема се сви в стола си, мислейки за папката с името на Сътън в полицейското управление. Що за откачалка беше тя? Бръкна в джоба си, докосна бележката и изпита отчаяно желание някой да я види да й повярва. Но след това я пусна, извади я и пада на Сътън и го постави на чина. Сега оставаше само да разбере как да го пусне. Още 6 часа с предпазливи учители. Осем сбъркани посоки. Обяд с Мадлин и Шарлат, които поздравиха Ема за това, че е дошла на училище с полицейска кола. Очевидно за тях това беше нещо добро. И в края на деня Ема отвори шкафчето на сътън. Беше се пречупила и беше погледнала в портмонето на сътън, защото осъзна, че няма да издържи цял ден, без да хапне нещо освен парите в брой, шофьорската книжка на Сътън, кредитна карта, Американ Експрес и хороскоп на зодията, Дева за месец август, вътре имаше и малко лище хартия, на което бяха написани номерът на шкафчето й и комбинацията за отключването му. Сякаш Сътън нарочно го беше сложила вътре, с надеждата, че Ема ще го открие, само ако го бях оставила нарочно. Само ако бях оставила на Ема тонове улики, кой ми беше причинил това – като например да нарисувам една голяма мишена на челото на обиеца. Може би. Но и се възхитих за това, как внимателно прегледа всяко лище хартия в портмонето ми, сякаш то съдържаше някакво жизнено важно доказателство. Освен това си направи списък с учениците ми от различните курсове. Записа си неща като Сиена, два чина след мен, история. Усмихва се, изглежда приятелски настроена. Спомена за някакъв инцидент с яйце и Джеф, по диагонала геометрия. Не спира да ми хвърля странни погледи, пошегува се, че днес изглеждам по-различно. Дали и аз щях да се сетя да го направя, ако местата ни бяха разменени? Дали щях да се втурна да отмъщавам за сестрата, която дори не познавам. Но забелязах и още нещо в Ема. Как върви по коридора със здраво стиснати устни, сякаш сдържа дъха да си. Как се втурва в дамската туалетна и се взира в огледалото, сякаш за да намери смелост да продължи. И двете криехме тайни. И двете бяхме толкова самотни. Ема отвори гардеробчето си. То беше празно, с изключение на една парцалива тетрадка и две снимки на Сътън, Мадлин и Шарлот, залепени от вътрешната страна на вратичката точно когато се канеше да събере всички учебници, които беше получила днес и някак си да ги натъпче в кожената чантичка на Сътън. Що за идиот е да не се сети да вземе раничка за училище? Тя усети нечия ръка на рамото си. Да не си решила да зарежеш тениса, Ема се обърна. Шарлот беше застанала пред плаката с надпис «Защо наркотиците не са готини?» Беше вързала червената си коса на висока опашка и беше облякла бяла тениска, черни спортни шорти и сиви маратонки Найк. През рамо беше метнала същия сак, какъвто майката на Сътън и беше приготвила сутринта. Тенис. Точно така. Мислех си за това. Промърмори Ема. Не, не си. Шарлът я хвана под ръка и я поведе по коридора. Хайде. Лорал остави екипа ти в съблекалнята на отбора, след като сутринта се опита да влезеш в затвора. Маги ще ни убие, ако закъснеем. Докато двете вървяха, Ема поглеждаше към Шарлът, изненадана, че е в отбора по тенис. С широките си рамене и яка фигура, тя приличаше повече на борец. Ема прехапа виновно устни. Каква злобна мисъл! Не по-злобна от моите, съдейки по онова, което си спомних. И някак си имах усещането, че това е само върхът на айсберга. Ема и Шарлът бързаха по коридора на годишника, който беше украсен със снимки на ученици от предишни години. Ема забеляза фотография на Сътън, която се смееше заедно с приятелките си на двора пред училището. До нея висеше любителска снимка на Лорал и познато тъмнокосо момче, седнали на скамейките до игрището, заети с борба с палци. Ема със закъснение го разпозна. Това беше същото момче от дъската със снимки в стаята на Сътън и от плаката изчезнал, който висеше в полицейското управление. Тер, братът на Мадлин. Ема се запита какво ли му се е случило? Къде и защо е избягал? Ако въобще е избягал, също като сътън, как мина денят ти? Опашката на Шарлат я плесна по гърба. Ами и добре, Ема се стрелна по две момичета, които вървяха в другата посоки, понесли сценария на моята прекрасна Лейди. Макар че всичките ми учители се държаха така, сякаш искат да ми отрежат главата. Шарлат и сумтя. Като че ли си изненадана от това, Ема прокара пръсти по грапавия ремък на Сака. Да, искаше и се да признае. Не се случва всеки ден някой учител да я нарече дете на дявола или да я накара да седне на първия чин, за да може да я наглежда или да я погледне и да каже. Всички чинове са закрепени за пода сътън. Просто исках да те информирам. Ами, добре. Но Шарлът вече беше започнала да се оплаква от учителя си по физическо и нещо, което тя нарече вонливия отдушник. А госпожа Грейди по история се е заяла с мен. Оплака се тя. След като звънецът би, тя ме извика при катедрата и започна. Ти си умно момиче, Шарлот. Не се занимавай и с онези момичета, с които обикновенно те виждам. Направи нещо в живота си. Тя завъртя очи. Двете завиха към крилото по биология. Пред едната от стаите стоеше човешки скелет, при вида на който Ема потрепери. Сътън, може би, изглеждаше точно така помисли си тя. В този миг Шарлът я смушка отстрани. Но стига за мен. Ти как си? Тя присви очи, поглеждайки към гърдите на Ема. Къде ти е медалионът? Ема, опипа голия си врат. Не знам. Шарлът повдигна вежди. Това вече е изненада. Тя придърпа нагоре дръжката на сака си. Как вървят нещата между теб и гарет? Ами, всичко е наред. Отвърна бавно Ема. Тя си спомни снимката във Фейсбук, на която Сътън и Гарет изглеждаха толкова щастливи. Ще трябва да се задоволи с това. Шарлът я погледна и се усмихна хладно. Чувам, че ще ти вземе нещо много специално за рождения ден. Така ли? Аха! Късметлийка! Гласът ти прозвуча пресипнало. Ема и хвърли един бърз поглед, но Шарлът беше заета да оправя дръжката на сака си. Миг по-късно те влязоха в съблекалнята, в която отекваха звуците от затварящи се шкафчета и мажоретки, които загряваха с пляскания на ръцете и подскоци. Ема бързо се преоблече с шортите и потника, които майката на Сътън беше сложила в сака, след което последва Шарлът през лабиринта от коридори, за да се присъединят към останалите от отбора по тенис. Всички момичета лежаха на пода, повдигнали тазовете си нагоре и правеха упражнения за разтягане. Ема видя Лорел във втората редица. Щом Лорел ги забеляза, тя побърза да извърне глава. Едно момиче от първата редица погледна на мръщено Сътън. Ниша. Сътън. Повика я е някой. Към Ема се приближаваше 20 и няколко годишна жена и се усмихваше. Тя беше вързала русата си коса с розови оттенъци на опашка и носеше синя тениска с надпис «Треньор по тенис», гимназия «Холиер» и името и «Маги», бродирано на едната и гърда. Хайде, включвай се! Капитаните в първа редица! Капитаните! Ема едва не избухна в смях. Единственият ти опит в тениса беше от игричките на Нинтендо, които играеше в дома на Алекс. Тя погледна безпомощно към Шарлът, но Шарлът просто свира мене. Хайде, започвайте! Махна с ръце треньорката Маги. Ема отново погледна към ниша в първата редица. Тя беше облечена с сива тениска с надпис «Капитан», отбор по тенис «Гимназия Холиер». Ема примигна. Вселената определено и кроеше номера. Тя бавно мина между момичетата с вдигнати тазове и стигна до първата редица. Усмихна се приятелски на Ниша, но тя е стрелна с злобен поглед. Магина до свирката си и всички от отбора седнаха на пода. Както вече знаете, при нас е традиция в първия ден от новата учебна година – обличаме екипите на Холиар, за да покажем отборния си дух. Две момичета се развикаха окоръжително и засвириха с уста. Ниша Банерджи и Сътън Мърсър, новите ни капитани, ще ни окажат честа да ви раздадат екипите. Маги посочи синята пластмасова котия, която стоеше пред Ниша. Ема надник вътре и видя грижливо сгънати екипи за тенис, подредени в спретнати купчинки. Тя се опита да извади един – но Ниша я перна по ръката. Аз ще се заема. Ниша се обърна към отбора и започна да ги вика по имена. Момичетата се приближаваха една по една. Ниша им подаваше униформите така, както директор връчва дипломите на абитуриентите. След като всички момичета получиха екипите си и след като Маги се прибра в кабинета си, Ниша извади последния екип от котията и го подаде на Ема. Ето и твоя сътън. Ема разгъна екипа и го разгледа. Ръкавите бяха дълги около 2,5 см. Тениската не успяваше да покрие корема й. Или някоя беше свил в сушилнята, или беше ушита специално за някой смърв. Няколко момичета се изкикотиха. Ема усети как се изчервява. а, -а, -а. Няма ли нещо малко по-голямо? Ниша преметна опашката си през рамо. Вече раздадох всички, сътън. Това ти се полага, защото вчера след обед не ми помогна да разпределя екипите. Но аз не бях тук вчера, възрази Ема. Технически погледнато тя беше в автобуса на път за Тусон. Ниша и сум тя презрително. Тогава значи на купона у дома е имало някой друг, който страшно много прилича на теб. Тя посочи с пръст мини униформата. Хайде, обличай се по-бързо, колешке. Нали трябва да покажеш малко отборен дух? Тя тръгна навън към тенискортовете, поклащайки бедра, следвана от няколко от по-малките играчи. Кикотът ставаше все по-силен и по-силен и отекваше в високите стени на салона. Ема сви на топка екипа. До сега никой не се беше държал толкова очевадно злобно с нея. Ниша определено мразеше сътън. Аз също мислех така. И това някак си ме изнервеше. Шарлът се приближи до Ема със свити устни. Не можем да й позволяваме да се държи така с теб и съскатя в ухото на Ема. И ти ли мислиш същото като мен? Ема я погледна безизразно. «Да я пипнем!» – завърши Шарлот. «Скоро!» – «Да я пипнем!» Ема усети как вътре в нея се надига някакво неопределено усещане. Но преди да успее да каже нещо, Шарлот я дръпна към вратата и я изведе под безмилостното слънце на Аризона, оставяйки двете ни да се питаме какво има предвид. 12. Първата проблемна семейна вечеря на Ема – Веднага, що Мема се прибра от тренировката по тенис, обонянието й беше подразнено от миризмата на пържоли, печени картофи и круасани. Госпожа Марсър подаде глава през вратата на кухнята. А, ето те и теб. Вечерята е готова. Ема прокара ръка по мократа си коса. Веднага ли? Надяваше се да се осамоти за няколко минути преди вечеря. Да се качи горе, да се свие на топка в леглото и да оплаче мъртвата си сестра, която никога не беше виждала, да реши какво ще прави по-нататък. Тя остави сака на сътън в лаето и влезе в кухнята. Госпожа Мърсър поставяше кани с вода на масата, а господин Мърсър отвори бутилка вино и наля в две чаши. Лорел вече седеше на масата и си играеше с вилицата си. Беше си тръгнала от тренировката по тенис, без да предложи на Ема да я докара. Ема се настани на стола до Лорал. До чашата из вода беше поставен малък хартиен жерав. Лорел се прокашля и кимна с глава към него. «Отвори го!» Ема погледна към жерава. После се огледа предпазливо. Предпочиташе да не го отваря, благодаря, особено ако имаше вероятност да се окаже поредната зловеща бележка. Но Лорел продължи да я гледа. Блестящата хартия за оригами прошумуля, когато Ема бавно започна да разгъва птицата. Върху белия лист пишеше... Прощавам ти. Ола, разбрах, че купонът на Ниша бил много смотан. Лорел смачка платнената салфетка в ръцете си. И най-накрая се осмелих да попитам Шар след тренировката по тенис. Тя каза, че са те отвлекли. Ема сгъна отново оригамито във формата на птица и докосна ръката на Лорел. Благодаря. Не беше много, но поне някой вече вярваше на онова, което казва. Моля, отвърна Лорел и скришо ме погледна с надежда в очите. Изведнъж в съзнанието ми се появи един размазан спомен за Лорал. Видях как двете стоим пред врата с табела, на която пише «Ла Paloma Spa салон и басейн. Само за гости». И двете бяхме облечени с хавлиени шорти и носихме големи слънчеви очила. Просто се преструвай, че мястото ти е тук. Инструктирах я аз, хващайки я за ръката. Тя ме погледна по същия жаден, предан начин, който казваше ти си голямата сестра и аз искам да съм като теб. Значи сме били приятелки. Едно време. Но вече не. Съдейки по споменами от горещия извор. Но можеш да ми се реваншираш, каза Лорал на Ема, скръствайки ръце на гърдите си. Маникюр при мистър Пинки другата седмица, преди рождения ти ден, може би в четвъртък. Става, съгласи се Ема, макар че четвъртък и се струваше ужасно далеч, все едно в следващото хилядолетие. Дали изобщо щеше да е тук следващата седмица? Госпожа Мърсър измъкна от фурната една голяма чиния. Господин Мърсър извади блестящите ножове за пържоли от чекмеджето. Лорел се наведе напред. Предницата на блуската й се разтвори и Ема видя розовия и сутен, свестониран кант. Защо избяга така тази сутрин? Прошепна тя. Мац ми каза, че те видяла да излизаш от някаква полицейска кола. Ема се вцепени. Опитвах се да се измъкна. Прошепна в отговор тя. Едно ченге, което минаваше наблизо, ме забеляза. Каза ми, че ако не се върна в училище, ще увеличи глобата за колата ми. Гадост! Един медно рус кичур падна пред очите на Лорал. Разговорът им беше прекъснат от госпожа Мърсър, която започна да сервира димящите чинии. Оставеше пред всеки порция пържола, спанак и печени картофи. Господин Мърсър пробута на Дрейк едно парче руло, което кучето глътна, без да дъвче. След като всичко беше сервирано, госпожа Мърсър седна и разгъна салфетка в скута си. Току-що ми се обади треньорката Маги Сътън. Каза, че днес въобще не си била във форма. О, ема си бодна парченце картоф. Нямаше голям успех на тренировката, но поне не се наложи да облича смърския екип. Маги беше казала, че ще решат проблема с униформата на следващия ден. По време на тренировката тя беше успяла да върне няколко удара. Благодаря ти Нинтендо. Но сервисите профучаваха край главата й. А когато играха по двойки с Шарлат, тя се засили да посрещне една топка и удари приятелката си отстрани. Да, май съм позагубила тренинг, рече тя. Без да споменава, че през цялото време беше леко шашната. Господин Мърсър цъкна с език. Причината е най-вероятно това, че не си тренирала цяло лято. Няма да е зле да прекараш известно време на кортовете тази вечер. Госпожа Мърсър избърса устата си с салфетката, на която бяха штамповани на Наси. Може пък сътън да не се е представила добре. Защото днес ниша Банерджи се държа отвратително, намеси се Лорал. Ема я погледна с благодарност. Хубаво беше, че се застъпва за нея. За мен, всъщност имаше предвид тема. Но аз бях абсолютно съгласна с нея. Радвах се, че Лорел ми пази гърба. Меко, замислено изражение се появи на лицето на госпожа Мърсър. Как е ниша? Срещнах баща и в клуба през уикенда. Очевидно това лято е била на тенис лагер. И е изкарала някаква кандидат студентска програма в Станфорд. Толкова е силна, особено след онова, което се случи с майка й. Ема и сумтя. Ако силна е синоним на кучка, то госпожа Мърсър беше абсолютно права. Ниша е доста зла. Абсолютно, съгласи се Лорал. А Мадлин и Шарлът не са? Госпожа Мърсър лапна парче пържола. Мадлин и Шарлът са страхотни, изчуролика Лорал. И са много мили. Госпожа Мърсър отпи от виното си. Знаете какво мисля за приятелството ви с тях? Те винаги се забъркват в неприятности. Ема преглътна тежко хапката си, сещайки се за папката, която детектив Куинлан и беше показал в полицейското управление. Мадлин и Шарлат не бяха единствените, които се забъркваха в неприятности. Дори родителите им са странни. Продължи госпожа Мърсър, хапвайки си малко спанак. След като преглътна, тя добави. Винаги съм намирала госпожа Вега за твърде напориста. Колко е вманячена по мадлин и танците. А господин Вега е толкова напрегнат. Скандалите, които вдигаше на Тер пред всички. Гласът секна и тя погледна смутено Лорел. Тя размазваше равномерно масло върху круасана. Ема се наведе напред с надеждата, че ще научи нещо повече за Тер Вега. Ами майката на Шарлот. Каза вместо това госпожа Мърсър избърчи нос. Всеки път, когато разгърна вестника, я виждам с поредната нова рокля да кръщава някоя лодка на езерото, хавасо с бутилка, шампанско в ръка. Господин Мърсър отхапа от пържолата си. Госпожа Чембърлин се облича много, интересно. Искаш да кажеш неподходящо? Госпожа Мърсър притисна ръка към устата си. Извинете, момичета. Не е прилично да се обсъждат хората. Нали, Джеймс? Точно така, промърмори господин Мърсър. След това погледна косо Ема. По лицето му премина разтревожено изражение. Ема нервно наведе глава. Сърцето й се разступка силно. Той беше погледнал така, сякаш знаеше. После отмести поглед. Ема разряза един печен картоф на две и разбърка по-меката му вътрешност, както обичаше да прави от малка. Може би Мадлин и Шарлът се забъркват в неприятности, защото родителите им са заети с други неща госпожа Мърсър се облегна назад. Я виж ти, колко си проницателна, опра. Ема сви равнодушно рамене. Това всъщност беше първият урок в психология на приемните деца. Повечето деца правеха глупости, когато не получаваха достатъчно внимание или родителски грижи. Те нямаха родители, които да им помагат с домашните, да присъстват на състезанията им или да ги окоръжават да участват в научни панаири. Никой не им четеше приказки за лека нощ, нито ги целуваше преди да заспят, нито се събираха на приятни семейни вечери. Изведнъж се сети нещо. Погледнато реално, това беше първата семейна вечеря в живота й. Дори докато живееше с Беки, повечето пъти те се хранеха или в колата, след като бяха минали през някой павилион с храна за вкъщи, или сядаха пред телевизора с табла в скута. Иначе Ема изяждаше сама купата със зърнена закуска, докато Беки изнасяше дълги монолози в празния двор зад блока. Отново усети лека завист, но бързо я преглътна и се замисли за бележката. Съта не е мъртва. Ема никога няма да присъства на семейна вечеря с сестра си. Известно време всички мълчаха. Вилиците потракваха в чиниите, лъжиците стържеха в сервизните съдове. Пейджерът на господин Мърсър се обади. Той го погледна и го прибра в кълъфа му. Ема го улови, че я поглежда още няколко пъти. Най-накрая той постави ръце върху масата. Добре, това ме подлодява. Откъде се появи този белек на брадичката ти? Сърцето на Ема се качи в гърлото й. Всички се обърнаха и я погледнаха. А, какъв белек? Ето този. Той го посочи през масата. До сега не съм го забелязвал. Лорел присви очи. А да, странно госпожа Мърсър се намръщи. Ема докосна брадичката си. Беше получила белега, след като падна от люлката на детската площадка в Макдоналдс. Изгуби съзнание за няколко минути и когато се свести, очакваше да види надвесената над нея Беки, която я отешава. Само, че тя не се виждаше никъде. Вместо това, Ема я намери в другия край на детската площадка да плаче, докато се люшкаше напред-назад върху едно конче. Беше свила краката си почти до гърдите, за да може да стъпи в стремената. Когато Беки видя кръвта, която строеше от брадичката на Ема, тя се разплака още по-силно. Ема не можеше да разкаже това на господин Мърсър. Тя вдигна чашата с вода към устата си. Имам го от известно време. Явно не ме познавате толкова добре, колкото си мислите. И това е така, защото си някакво си момиче на име Ема, рече саркастично майката на Сътън. Ема едва не се задави с водата. Майката на Сътън се усмихваше накриво и някак неискрено. А между другото, как я е Ема днес? Добави господин Мърсър и, и намигна. Госпожа Мърсър погледна Ема в очакване на отговор. Тя се шегуваше, нали? Ема вече не беше съвсем сигурна. В нищо не беше сигурна. Ами, е, Ема е леко дезориентирана. Отвърна тихо тя. Семейството ми нямаше представа колко истина се криеше в този отговор. 13. Тяло на тревата. Час и половина по-късно Ема излезе от къщата на Сътън и зави надясно по тротуара, който водеше към големия парк в края на квартала. След като поразмисли, тя реши да последва съвета на госпожа Мърсър и да потренира малко тенис. Може пък като по чудо играта и да се подобри и да срита наперения задник на Ниша, или поне да не пада по лице, когато се опитва да използва дропшот. Блекбарито й, което лежеше в чантата заедно с айфона на Сътън и спилка. На екрана пишеше Алекс. «Значи си още жива?» – извика тя, когато Ема се обади. «Нали с нощи трябваше да ми се обадиш?» Помислих си, че си паднала в каньона. Ема се засмя невесело. «Не, тук съм си още». «И какво?» – попита Алекс. «Как е там?» «Готина ли е сестра ти?» «Разбирате ли се?» «Ами...» Ема заобиколи един скутер, изоставен от собственика си на тротуара. Трудно и беше да повярва, че е тук само от един ден. Страхотна е. Чудесно си прекарваме. Тя се надяваше гласът и да не прозвучи напрегнато. Обърна се инстинктивно, убедена, че някой я слуша. Значи ще останеш там за известно време. Ще се преместиш ли при нея? Не умираш ли от желание да го направиш? Ема преглътна тежко, зловещото сътън е мъртва проблесна за милионен път в съзнанието й. Нещо такова. Ще видим. Толкова се радвам за теб. Телефонът прекъсна за миг. Ох, някой ме търси. Въздъхна Алекс. Ще ти се обадя после става ли? Трябва да ми разкажеш всичко. След това прекъсна. Ема задържа топлия телефон още няколко секунди до ухото си, изпълнена с вина. До сега никога не беше лъгала Алекс, особено за нещо толкова важно. Не, че имаше друг избор някакво пропукване я накара да замръзне на мястото си. Това не бяха ли стъпки? Тя бавно се обърна, тишината звънеше в ушите й. Нощта беше настъпила, тъмна и спокойна. В паркирания на завоя джип примигваше червената лампичка на алармата. Край предното колело помръдна нещо и Ема отскочи назад. Изпод колата се измъкна жълтеника в гущер и хукна към големия кож за отпадъци. Тя разтърка лицето си, опитвайки се да се успокои. В края на улицата се виждаше паркът. Голям терен от добре поддържана трева, игрища и детски площадки. Тя пробяга остатъка от пътя, сакът се удреше в бедрото й. Две потни, голи до кръста момчета си, събираха нещата на баскетболното игрище, до големия зелен контейнер се разтягаха двама бегачи. В страни от преградения зверига вход към тенис корта се виждаше сребрист автомат за плащане на входна такса. На малката белка бе изписано 75 цента за 30 минути. Ема се огледа нервно. Баскетболистите си бяха тръгнали и изведнъж всичко бе отихнало. Вятърът шумолеше в ушите й. Отляво се разнесе тих звук, сякаш някой преглътна. Ехо! Извика тихо Ема. Никакъв отговор. Я се вземи в ръце, каза си тя. Изпъна рамене и пусна няколко монети в тесния процеп на автомата. Над главата й блеснаха прожектори. Светлината беше толкова заслепяваща, че Ема примижа и закри очите си с ръце. Отвори металната врата и огледа синьо зелените кортове. А после го видя. Някакво момче лежеше с лицето нагоре върху тревата, разперило ръце и крака във формата на буквата Х. Ема изпищя. Момчето рязко се надигна, което накара Ема да изкрещи още по-силно и да хвърли ракетата си към главата му. Тя се удари в земята отскочи и се приземи до мрежата. Момчето присви очи и се вгледа в нея. Сътън, каза то след миг. О, рече Ема. Беше Итън. Той вдигна ракетата й и се приближи към нея. Беше облечен с черна тениска, сини спортни панталони и сиви маратонки Ню Балънс. Толкова се радвам, че се оказа ти, рече Ема. Итън сбърчи нос винаги ли хвърляш ракетата си по хората, които се радваш да видиш? Ема я взе от ръката му. Извинявай. Оплаши ме. Помислих, че си. Гласът ти заглъхна. Убиецът на сестра ми. Злият изпращач на бележката. Торбалън. Обади се и тън. Ема кимна. Нещо такова. Покрай тях притичаха двама бегачи. По улицата изтрополен нисък спортен автомобил и клаксонът му изсвири мелодията от кръсникът. Ема отново погледна към Итън. Защо лежиш тук сам в тъмното? Гледам звездите. Итън посочи небето. Идвам тук почти всяка нощ. Мястото е идеално, защото е много тъмно. Докато не се появи ти, имам предвид. Той се облегна на каменния фонтан пред кортовете. А ти какво правиш тук? Шпионираш ли ме? Ема се изчерви. Не. Исках да потренирам малко. През лятото играта ми се е смъкнала до 3 минус. Надяваш се да покажеш на Ниша кой е шефът. Ема се стресна. Откъде знаеше за това? Итан се охили, сякаш беше прочел мислите й. Съперничеството ви е легендарно. Дори аз съм чувал за него. Ема огледа и мускули, хлътналите очи и мускулестите рамена. В часа по немски Итан беше гледал през цялото време през прозореца, без да продума на никого. Той беше единственият, с когото фрау Фенстермахер не се заяде в коридора вървеше сам с големи слушалки на ушите. Момичетата му хвърляха одобрителни погледи, но той просто свиваше срамежливо рамене и отминаваше. Трябва ли ти партньор за тренировката? Прекъсна и тън мислите й. Ема вдигна глава. За тениса ли говориш? Не е за крокет. Той се усмихна и посочи паркинга. Имам ракета в колата. Но ако не искаш. С удоволствие. Ема се усмихна. Нервите й се опънаха и се разтанцуваха под кожата й. Благодаря. Добре. Итан изглеждаше смутен, може би дори малко нервен. Двамата се обърнаха и се опитаха едновременно да минат през вратата. Блъснаха се един в друг. Хълбукът й се отърка в неговия. Опа! Засмя се тя. Двамата отстъпиха едновременно назад. Ема отново се засили към вратата. Итан също. Блъснаха се пак. Ема го настъпи. Извинявай, каза тя и се дръпна назад. Аз просто, Итан също се отдръпна назад, из жест и посочи да мине първа. Тя се изчерви. Най-накрая успяха да минат през вратата и Итан взе ракетата от колата си. Известно време удряха топката напред-назад. Мина половин час и Ема усети как замахът и става все по-уверен, а стъпките й вече не наподобяваха му таянето на кокошка без глава. Искаш ли да починем? Извика Итан от другия край на корта. Ема му кимна. Двамата се отпуснаха на една пейка от страни. Итан извади бутилка минерална вода и черен шоколад М. Амперсант М. от раницата си. Не ми се струваш чак толкова зле. Ема отпи от бутилката, като внимаваше да не полее брадичката си. Напротив. Но благодаря, че ми помагаш. Много мило от твоя страна. Няма проблем, свираме не той над главите им жужаха флуоресцентните лампи. Итан подритваше топката за тенис крак. «Защо не дойде вчера с мен на купона?» Попита тя след малко. Той погледна към големия дървен пясъчник от другата страна на оградата. В пясъка бяха забравени две лопатки и формички за замъци. Ема беше готова да се обзаложи, че е там смърди на урина. Обкръжението ти не е моят тип. Ема свира мене. Тя също не беше съвсем сигурна дали е нейният тип. Никой нямаше да те кара да разговаряш с тях. Нали аз те поканих? Той зачувърка някаква раничка върху коляното си. Наистина ли? Аз си помислих, че ми готвиш номер. Страхувах се, че ако дойда на купона. Знам ли? Някой ще пусне на Илон със свинска кръв върху главата ми или нещо такова, като в хорър филмите. Не бих ти скроила номер. Итън и сумтя. Сътън Мърсър не би скроила номер. Той я е погледна подозрително. Ема гледаше блестящата мрежа в средата на корта. Тя нямаше представа какво би или не би направила Сътън. Всичките коментари от учителите, папката в полицията. Беше започнала да се чувства лично отговорна за тях, макар да нямаше ни най-малка представа за какво става въпрос. Тя бръкна в пликчето с бомбони и загреба цяла шепа. Разсеяно започна да ги подрежда във формата на охилено личице на бедрото си. Две сини заучи, за очи, зелен нос и усмивка от червени и кафяви бомбонки. И ти ли го правиш? Попита Итан. Ема го погледна. Кое? Да оформиш с храната си личица. Итан посочи с пръст творението на Ема. Ема наведе глава. Правя го още от дете. Беше оформила усмихнати личица от шоколадовите пръчици върху сладоледените мелби или с допълнителен кетчуп, когато изядеше всичките си пържени картовки. Един от психолозите я беше хванал да прави усмихнато личице от ядки по време на една сесия и каза, че вероятната причина за това е, че е самотна. Но тя просто смяташе, че всичко, което яде, заслужава да има индивидуалност. Итън хвърли едно бомбонче в устата си. Когато бях малък, татко ми направи една белгийска кифличка, която нарекохме Боб. Боб беше най-обикновена кифличка с две големи боровинки за очи, но с отбита сметана. Нека позная. Прекъсна го Ема с усмивка. И бекон за уста. Грешка. Итън я посочи с пръст. Парче медена руса. Пъпеш върху Кифла. Ема направи отвратена физиономия. Пфу! Итан се охили и поклати глава. Не мога да си представя, че сътън мърсър играе с храната си. Има много неща, които не знаеш за мен. Подразни го Ема. Аз съм огромна загадка. Повече отколкото можеш да си представиш добави мислено тя. Итан кимна одобрително. Загадките са хубаво нещо. Той се наведе още малко към нея и ръката му се допря до рамото й. Той не се отдръпна веднага, нито пък тя. Замики се стори, че той се усмихва на нея, а не на момичето, което приемаше за сътън мърсър. Цък! Прожекторите над главите й му гаснаха, потопявайки корта в мрак. Ема се вцепени и изписка тихо. Няма страшно, рече Итан. Мина времето, за което си платила. Той помогна да стане и двамата заедно се запрепъваха към вратата. След като се качи в колата си и запали двигателя, Итан подаде глава през прозореца и я изгледа продължително. Благодаря ти, Сътън, каза той. За какво? Попита Ема. Той махна с ръка към корта и небето. За това. Ема му се усмихна в отговор с надеждата, че ще й каже още нещо. Но той даде на заден ход, и зави към изхода. От тон колоните в колата му се носеше песента «Светулки на Аул Сити». Тя беше от любимите на Ема. Когато излезе на улицата и се отдалечи, Ема се облегна на мрежестата ограда и се отпусна на топлия асфалт. Поне един човек тук беше нормален. Жалко, че беше единственият, който като че ли не искаше да има нищо общо с живота на Сътън. Но докато го наблюдавах отгоре, аз изпитах съмнение. Итан имаше нещо, което ме караше да мисля, че той е много по-свързан с живота ми, отколкото разкриваше. 14. Класическа ема. Във вторник след обед се струпаха злокобни грамоносни облаци и треньорката Маги обяви по високоговорителя, че тренировката по тенис се отменя. Ема почувства такова облегчение, че едва не се хвърли на врата на учителя си по история. Краката я е боляха от тренировката предишния ден и вечерната сесия Ситън. В края на деня, докато Ема въвеждаше комбинацията за отключване на шкафчето на сътън, нечия ръка се плъзна по кръста й и я дръпна силно. Тя се завъртя и се озова пред Гарет, който поднесе букет лалета към лицето й. Честита първа седмица в училище и почти скорошен рожден ден! Обяви весело той и се наведе да я целуне. Ема се напрегна, когато устните му докоснаха нейните. Той миришеше на терпентин от часа по рисуване. Долу ръцете от него! извиках аз. Но както можете да се досетите, никой не мечо. Естествено, разбирах, че Ема трябва да се преструва, че всичко е наред. Настина го разбирах. Но виждайки как Гарет докосва с любов някого други го, аз усетих как ме изпълва ревност и тъга. Гарет вече не беше мой и никога нямаше да бъде. Очаквах мига, когато той ще отстъпи назад, ще скръсти ръце на гърдите си и ще каже «О, Боже, ти не си сатан!» Не спирах да се надявам, но това не се случи. Напоследък си толкова далеч от мен. Рече той и намести раницата на рамото си. Да, помислих си аз. Все пак някой забеляза. Ема също го усети и веднага започна да обмисля оправдание. Но Гарет просто добави. Все едно не съм те виждал от седмици. Искаш ли да отидем до Бланко и да хапнем начос? Ема надникна в гардеробчето си. Сега ли? Гарет кръсти ръце пред гърдите си. Да, а сега? Нямаш тренировки по тенис, нали? И моите по футбол са отменени. Само не откачай, няма да надебелееш от една порция на чус. Но дори и така да стане, аз пак ще те обичам. Ема се усмихна подигравателно. Това не беше проблем. Предишната година беше завършила втора в състезанието по надяждане с хот във Вегас. Една дребничка японка с изкуствен крак я беше изпреварила. По-скоро и се струваше странно да излезе с Гарет. Сама. Пак ще те обичам, беше казал той. Ако наистина обичаше Сътън, защо не можа да познае, че това не е тя? Малко съм заета. Промърмори Ема. Гарет взе ръката и в своята. Трябва да поговорим. Мислих доста за... Той замълча. Нали се сещаш за онова, което обсъждахме през лятото? Мисля, че си права. Аха отвърна предпазливо Ема с усещането, че разговорът се насочва в непозната посока. Беше толкова изморително цял ден да се преструва, че разбира за какво говорят разни хора. Предишната вечер след тениса Ситън тя беше влязла във фейсбук от компютъра на Сътън, отчаяно търсейки нещо, което можеше да научи за нея. Що за човек е? С какво обича да се занимава? Кой може да иска да я убие? благодарение на опцията за запаметяване на пароли, беше влязла в профила й. Ема отново прочете публикациите на Сътън, опитвайки се да събере колкото се може повече информация за личността й, миналото и приятелите й, но не откри нищо повече от това, което вече беше видяла. Единственото ново нещо, което научи за Гарет, например, беше, че Сътън присъства на всичките мачове, които той играе, че излиза с него и по-малката му сестра Луиза, и че тя избира дрехите, които той облича. Сътън дори беше написала неща, като харесва ли ви новата риза, която избрах за гарет. Той ми е като кукличка. В първия момент изпитах нужда да се защитя. Коя беше тя, че да ме съди, но след това се зачудих. Защо толкова ме интересуваше, какво облича гарет? Дали защото просто исках да обличам някого другиго, освен себе си? Или наистина обичах да държа нещата под контрол. Ема беше започнала да използва телефона на сътън. Откакто беше попаднал в нея, той бе звънял десетки хиляди пъти и щеше да е много странно, ако никой не отговаряше. Тя прочете последните получени СМС за да провери дали няма да разкрият нещо за сестра и. Но в тях имаше само неясни инструкции за срещи, минидито, в 7 или проблеми с времето. Закъснявам. Идвам след десетина минути. Или просто размени на обидни думички. Смутанячко. Беше писала тя на Шарлот, която й беше върнала кучка. Що се отнася до вечерта, когато Сътън беше отговорила на съобщението на Ема във Фейсбук и я беше извикала в Тусон, имаше прието обаждане от Лилиана в 4.23 часа, пропуснато обаждане от Лорел в 8.39 часа и три пропуснати обаждания от Мадлин в 10. 32, 10.45 и 10.59 часа. Гласовата поща обаче беше празна. Освен това го имаше и заключеното с голям розов, катинарче медже на бюрото на Сътън, на което беше залепена табелка Ел игра. Ема беше претърсила навсякъде да за ключа. Дори се беше опитала да го разбие с обувката си, но успя единствено да привлече вниманието на Лорел, която се появи на вратата й и я попита какво прави за Бога. Трябваше да го отвори. Но как? Какво правите лудетини? И за дъгъла се появи Мадлин и се вклини между Ема и гарет. Ема не я беше виждала от предишния ден, когато двете бяха обядвали заедно. Днес Мадлин беше облякла зелена рокля, която беше толкова къса, че със сигурност нарушаваше правилата в училище, черни мрежести чорапи и черни бутуши. Крайчетата на начервените и с ярко червило устни се изкривиха в усмивка. Опитвах се да убедя Сътън да идем да хапнем заедно начос. Отвърна Гарет. Мадлин направи отвратена физиономия. От начос се получава целулит. Тя прегърна Ема през кръста. Както и да е, тя не може да дойде, защото идва на пазар с мен. Случаят е спешен. Отчаяно се нуждая от всичко ново. Но... Гарет скръсти мускулистите си ръце пред гърдите. Извинявай, каза Ема, хващайки с благодарност ръката на Мадлин. Оговорката за събота остава, нали? Извика гарят зад гърба й. Вечеря. Ами да! Извика в отговор Ема. Двете с Мадлин свиха за тъгъла и поеха по коридора, в който се намираха кабинетите по природни и точни науки. Всички врати бяха отворени и разкриваха квадратни лабораторни маси, шкафове, пълни с блестящи стъклени колби и грамадни плакати с периодичната таблица на елементите. Нали нямаш нищо против, че те откраднах от него? Попита Мадлин. Приятелите преди всичко, нали? Абсолютно, съгласи се Ема. И без това той направо ме задушава. Ами това е типично за него. Мадлин я плесна по хълбука. Ти гониш. Тя хукна по коридора, а Ема побядна след нея. Двете изтичаха под дъжда и прекусиха паркинга, стигайки до колата на Мадлин стара Хонда Акура с залепен на задното стъкло стикер с танцуваща балерина, на който пишеше мафията от Лебедовото езеро. «Скачай вътре!» – извика Мадлин, метна се в колата и затръшна вратата за себе си. Ема се разкиска и я последва. Дъждът се изливаше върху предното стъкло и покрива. «Пфу!» – Мадлин хвърли украсената си кожена чанта на задната седалка и пъхна ключа в запалителя на двигателя. Лайн Кантада. Естествено. Отвърна Ема. Мадлин запали двигателя и се изнесе от паркинга, без да се оглежда за приближаващи се коли. По радиото пуснаха песен на Кейти Пери. Тя го усили и започна да припява. Ема зяпна от изненада. Какво? Попита рязко Мадлин. Просто имаш невероятен глас. Избъбри Ема. След това, за в случай, че думите й не бяха прозвучали съвсем в стила на Сътън, тя добави «Пей, кучко!» Мадлин прибра боядисаната е си в черно коса, затушите и запя следващия куплет. Когато стигнаха някъде по средата на Кембъл Авеню, телефонът ти е изпилка. Тя го извади от джоба си и погледна дисплея, хвърляйки по едно око към пътя. Лицето й се изкриви. Наред ли е всичко? Попита Ема. Мадлин погледна право напред, сякаш светофарите, на които бяха спрели, представляваха невероятен интерес. Още глупости за Тер няма значение. Тя хвърли телефона си на задната седалка. Той се удари силно в облегалката. Искаш ли да поговориш за това? Попита Ема. Мадлин ахна изненадано. С теб? Защо не? Нали за това са добрите приятели? Сигурно беше така. Само, че аз имах усещането, че с моите приятелки не бяхме много по споделянето. Светофарът светна зелено и Мадлин даде газ. Очите изглеждаха като стъклени, сякаш всеки момент щеше да заплаче. Просто Ченгетата казаха на родителите ми, че спират да го търсят, рече тя с монотонен глас. Вече официално се смята за беглец. Повече нищо не могат да направят. Много съжалявам, рече Ема. Тя беше преровила Фейсбука за информация защо братът на Мадлин е избягал, но той почти не се споменаваше. Намери страница, посветена на изчезването му, в която бяха описани подробно дрехите, които е обличал за последно. Няколко номера по-голяма памучна риза и камуфлажни къси панталони. Къде е бил видян за последно? През юни на туристическата пътека, близо до планината Санта Рита, и разкази за това, че е имало търсене, при което не е намерено нищо, нито липсваща обувка, нито празна бутилка вода абсолютно никаква следа от ТЕР. Беше посочен номер от онези, които започваха с 800, на който можеха да се обадят всички, които имаха някаква информация. Сътън не беше приятел на ТЕР във Фейсбук, затова Ема не можа да разгледа личната му страница и да открие нещо повече. Беше забелязала, че Лорел е общувала доста с него. Имаше доста споделени снимки на тях двамата, връзки към YouTube на стените им и коментари Относно скорошни рок концерти в университета на Аризона. Но страницата на Лорел не й разкри кой знае колко. Всъщност тя дори не беше коментирала изчезването на Тер. Единствената й публикация в онзи ден беше Ще ходя на концерт на лейди Гага през ноември. Откачам от кеф». Чистачките на предното стъкло избръмчаха и заскърцаха. Дъждът спря почти толкова внезапно, както беше започнал. Пътната настилка заблестя. На хоризонта се появи дъга. Ема я посочи. Виж, това е на късмет. Мадлин и сумтя. Късметът е за тъпите кучки. Ема погледна към заешкото краче, което беше закачено на веришка към ключодържателя на Мадлин, чудейки се дали наистина го вярва. Знаеш ли, избягалите деца обикновено се оправят в живота, каза меко тя. Където и да се намира Теер, най-вероятно е открил и други като него сигурно си помагате един на друг. Очите на Мадлин проблеснаха. Това пък къде го чу? Ема изпъна подгава на раираната рокля, която беше избрала сутринта от гардероба на Сътън. Познаваше хиляди приемни деца, които бяха избягали, за да се отърват от скапаните си приемни родители. Всъщност, дори самата тя беше избягала веднъж, за да се отърве от гадния господин Смайт. След една особено тежка вечер, тя си беше събрала багажа, и се беше изнесла с надеждата да стигне до Лос-Анджелис или Сан-Франциско или някъде много далеч. По пътя за натам се беше натъкнала на няколко други хлапета, които живееха в изоставен къмпинг. Бяха си направили малък лагер от няколко палатки, одеяла, тенджери и тигани. Успяваха да си намерят храна, дори бяха забърсали от някъде два велосипеда – един скейтборд и дори портативна конзола Sony PlayStation, чиято батерия зареждаха редовно в близкия Дънкин Донъц. Тъй като Ема едва беше навършила 11, най-големите я взеха под крилото си, винаги я пускаха да спи в палатка. Винаги гледаха да има достатъчно храна за нея. До известна степен, те се грижиха за нея по-добре, отколкото повечето приемни семейства. На четвъртия ден, Тъкмо, когато Ема започна да свиква, се появи полицията. Всички бяха разпратени по различни приемни семейства или детски домове. Майче го гледах по телевизията. Най-накрая обясни тя. Ясно. Ами все тая. Няма значение. Мадлин преметна един дълъг кичур, блестяща коса, през рамото си. На привлекателното й лице се върна старото упорито изражение. Не е нищо, което източването на кредитната карта да не може да оправи. Искам да облека нещо ново за гостито в Шарлат утре вечер. Може би някой от онези къси рокли ризи на Биси Биджи. А ти не искаше ли нови дънки, Джей Брант, за купона по случай рождения ти ден? Те завиха към големия паркинг на просторния мол. Мадлин намери празна клетка и угаси двигателя. Двете се отправиха към ескалаторите за горните етажи. След дъжда въздухът беше свеж и чист. От тон колоните на мола се носеше тиха музика. Щом влязоха в приземния етаж, Ема забеляза една витрина в най-затънтената част от мола, дрехи втора, употреба, белисимо. В гърдите й запърхаха пеперуди. «Може ли да спрем там за минутка?» Посочи го тя. Мадлин проследи пръста й и се намръщи. «Пфу! Защо?» Защото в магазините втора употреба се намират невероятни неща. Мадлин присви очи. Но ние никога не влизаме в тях. Ема я хвана за ръката. Клои се вини много си пада по класическите стари модели дрехи. Както и Рейчел Зои. Тя повлече Мадлин по коридора. Хайде де! Трябва да се откъснем малко от досегашните ни зони на комфорт. В интерес на истината Ема в никакъв случай нямаше да си купи струващи 200 долара тесни дънки. Те далеч не създаваха у нея комфорт. Щеше да се почувства ужасно да харчи парите на Мадлин за нещо толкова незначително. Освен това не можеше да се лиши изцяло от досегашното си, а само защото е влязла в живота на сестра си. Когато Ема отвори входната врата, прозвънваха към банки. Магазинът миришеше както всички останали магазини от този тип, малко на нафталин и кашони и стари дами. Зад штанда стоеше плешив тъмнокош мъж, облечен с нещо, наподобяващо яке от кожа на снежен леопард, и прелистваше списание «Космополитън». Дрехите бяха разхвърлени по рафтовете, а до задната стена имаше огромна купчина обувки на токчета и ботуши. Ема прегледа рафтовете с дрехи. Мадлин стоеше неподвижна до вратата, притиснала ръце към хълбоците си, сякаш се страхуваше от микроби. Виж, Ема издърпа чифт позлатени очила от рафта на стената. Класически гучи. Мадлин направи няколко балерински стъпки и се озова до Ема. Сигурно са фалшиви. Не са. Тя поглади с ръка застъпващите се букви с и посочи етикета, на който пишеше направено в Италия. Това е истинска находка и неочаквано добра сделка. Тя погледна етикетчето с цената, което висеше от рамката. 40 долара. На башче страшно ще ти отиват. Освен това, само си помисли. Никой друг няма да има такива. Ще си наистина специална. Тя разгъна дръжките на очилата и ги сложи на лицето на Мадлин. Тя леко се възпротиви, но после ги нагласи и се огледа в огледалото. Ема се усмихна. Беше права. Те наистина подчертаваха заоблената брадичка и високи сколи на Мадлин. Когато Мат се завъртя наляво и надясно, тя изглеждаше като фамозна богата наследница на почивка. Лицето й умекна. Хубавички са. Казах ти, наистина ли смяташ, че са истински? Истински са. Обади се ядосано продавачът и остави списанието на штанда. Да ти приличам на човек, който ще се занимава с фалшификати. Сега или ги купувай, или ги сваляй от мръсното си малко личице. Мадлин свали очилата по-надолу на носа си и го погледна с хладен, равнодушен поглед. Ще ги взема, благодаря. Той им ги опакова, свил на цупено устни. Щом Ема и Мадлин излязоха от магазина, двете се сграбчиха за ръце и избухнаха в смях. Боже, какво беше облякал този? Поклати глава Мадлин. Умряла котка. Сега или ги купувай, или ги сваляй от мръсното си малко личице. Изимитира го Ема. Направо невероятно. Когато Мадлин преметна ръка през рамото на Ема, тя усети как в гърдите й улеква. За миг беше забравила в каква ситуация се намира. Хванати за ръце, те обиколиха горния етаж. От върха на ескалатора Ема забеляза позната тъмнокоса глава на долния етаж и замръзна на мястото си. Момичето стоеше пред Донеси, луксозен магазин за домашни любимци и разглеждаше масата с пилкащи играчки и декоративни каишки. Тя вдигна глава нагоре, сякаш усети, че някой я гледа. Ниша. Мадлин също я е забеляза. Разбрах, че тя е следващата. Прошепна тя в ухото на Ема. Утре ще я пипнем. Ще я пипнем. Намръщи се Ема. Шарлата е измислила нещо гениално. Ще те вземем утре сутрин в седем и половина. Бъди готова. Ниша отново ги погледна. Прехвърли косата си през рамо и се отправи в противоположната посока. Бъди готова. Ема се зачуди. За... Какво? Тя погледна въпросително Мадлин, но нейните очи бяха скрити зад новите слънчеви очи лагучи. Ема видя само собственото си отражение, което изглеждаше пообъркано от всякога. И тя не беше единствената. Нещо в гласа на Мадлин ме накара да застана на штрек. Усещах, че каквото и да бяха решили да сторят на ниша, то означаваше неприятности. Но и двете сема трябваше да изчакаме до утре, за да разберем точно какво е то. 15. От местопрестъплението. На следващата сутрин джипът на Шарлот профуча покрай тротуара пред дома на семейство Мърсър, като едва не връхлетя контейнера за отпадъци. Лорел бързо се метна на задната седалка. Мадлин и подаде грамадна чаша кафе от Старбъкс. «Още веднъж ви благодаря, че ми позволихте да участвам», – възторжено извика тя. «Даде ни някои добри идеи», – промърмори Шарлот, докато пишеше СМС на Блекбарито си. «Заслужаваш похвала», Ема също се качи в колата. Мадлин и подаде чашата горещо кафе, макар Ема да нямаше спомен да е поръчвала. Тя отпи глътка и присви очи. Беше черно с подсладител с пленда, от врат. Явно близнаците нямат едни и същи вкусове. За какво точно става въпрос? Попита тя. Шарлът насочи малката си бъркалка за кафе към Ема. Ти не се притеснявай за нищо. Сега е нашият ред, Сътън. Правим го за теб. Шарлот излезе от квартала на Сътън и подмина парка, където Ема и Итан бяха играли тенис. Всичко е изчислено до секунда. Рече тя с нисък глас. Наблюдавам ниша от понеделник. И с нощи измисли всичко. Мадлин носеше новите си слънчеви очила гучи. Светлината се пречупваше в златистите им рамки и обсипваше колата с слънчеви петна. Шарлът кимна. Страшно ще ви хареса. Тя се извърна назад, и погледна Лорел. А ти говори ли с? Нали се сещаш? Ма да! Изкиска се Лорел. Чудничко. След няколко минути те спряха на училищния паркинг. Часовете започваха чак след половин час, така че автобусните алеи все още бяха празни. А момчетата от училищния футболен отбор, които имаха тренировки преди и след часовете, все още бяха на игрището. Момичетата хванаха Ема за ръцете и я поведоха през двора към страничния вход. Коридорите бяха пусти. Въздушните строи от климатиците поклащаха предизборните плакати за ученическия съвет. По пода проблясваха мокрите следи от мопа на чистачката. В съблекалнята също нямаше никой. Вътре миришеше на смесица от ароматизатор на прах и белина. Всеки спортен отбор си имаше свой широк коридор. Всяка година момичетата използваха едни и същи шкафчета. Преди първата тренировка Ема беше отворила шкафчето на сътън и беше намерила вътре няколко неща, включително лъскаво на елоново яке с надпис «Отбор по тенис», холер на гърба. Когато завиха затъгала към техния коридор, Маглин рязко спря. «Мили Боже!» Лорал покри устата си с глан. Ема надникна над раменете им и едва не извика. По пода и по пейките бяха пръснати листи хартия. Вратите на две шкафчета бяха оплискани с червена течност. На пода с тебешир бяха очертани контурите на човешко тяло, а до главата му имаше голяма локва от нещо червено. Кръв, може би. Коридорът беше ограден с жълта полицейска лента, на която пишеше Местопрестъпление, не преминавай. Зрението на Ема се замъгли. Тя отстъпи назад. Възможно ли беше? Отново се сети за бележката. Съта не е мъртва. Може би някой беше намерил трупа й тук. Може би клипът с задушаването беше заснет на близката поляна. Обиецът беше довлякал тялото й в съблекалнята и го беше оставил тук, за да го намерят. А ако бяха намерили сътън, то какво се очакваше от тема? Опитах се да си представя как тялото ми лежи на студения под в съблекалнята. От главата ми се стича кръв, очите ми са затворени. Това ли беше наистина? Някой ме беше захвърлил тук. Но обстановката в съблекалнята не отговаряше на проблясъците, свързани с ми, които получавах. Писъците, мрака, опряният в гърлото ми нож. Нещо не ми се връзваше. Тогава забелязах леката, нервна усмивка, която Лорел прикриваше с ръка. Песеста, Шарлът им махна с ръка да се скрият в банята. Подът беше мокър и блестящ, а някой беше оставил голямо шише с шампуан, а веда, върху поставката в една от душ кабините. Шарлот надникна през вратата и им махна да направят същото. Няколко момичета от различни отбори минаха покрай шкафчетата им и се стреснаха при вида на местопрестъплението. Една кокалеста състезателка по бягане по пресечена местност го засне с телефона си. Някаква азиатка го видя, веднага се завъртя и тръгна в друга посока. Когато в дъното на коридора се появи ниша, Шарлот стисна ръката на Ема. Играта започва! Изведнъж Ема усети как я е обзема студеното, лепкаво усещане, че разбира какво ще се случи. Преди да успее да каже, каквото и да било, Шарлът постави пръст на устните си. Шъшаше те. Тъмната коса на ниша падаше като водопад по гърба и. На рамото си носеше зелен сак за тенис. Когато завиза тъгъла и забеляза местопрестъплението, тя рязко спря. След това пристъпи нерешително напред, вторачена в шкафчето заобиколено от полицейската лента. На лицето й се изписа безпомощно изражение. Госпожице, в стаята връхлетя някаква жена с полицейска униформа, карайки всички, включително Ема, Шарлот и Мадлин, да подскочат. Ниша примигна и притисна ръка към гърдите си, сякаш питаше. Кой, аз ли? Можете ли да ми кажете, че е това шкафче? Кожата на Ниша посивя. Тя погледна към значката на полицайката, след това към пистолета й. Ами, това е моето шкафче. Лорел тихичко изписка, опитвайки се да сдържи смеха си. Шарлът я погледна предупредително. Ченгето почука по вратичката с антената на своята радиостанция. Имате ли нещо против да го отворите? Трябва да го претърся. Сакът на Ниша се изплъзна от рамото й и тупна на земята. Тя не го вдигна. Три защо? Имам заповед за обиск. Полицайката разгъна лист хартия и го размаха пред лицето на ниша. Трябва да претърсим шкафчето. Шарлот покри устата си с длан. Цялото тяло на Мадлин се разтресе от сдържан смях. И двете се обърнаха към Ема. Шарлот повдигна въпросително вежди, сякаш питаше. Не е ли страхотно? Ема погледна в страни. Все повече момичета пристигаха в съблекалнята, струпваха се около сцената и се побутваха с лакти. Полицайката се приближи. Ниша отвори и затвори няколко пъти уста, без да продума нищо. Очите й се напълниха със сълзи. Да не съм се забъркала в нещо. Нищо не съм направила. Аз ще реша дали е така, отвърна полицайката. Закачените на колана и белезници издрънчаха леко. Мадлин смушка Лорел в ребрата. Къде я намери? Пуснах обява, Грейна от удоволствие, Лорел. Учи последна година актьорско майсторство в университета на Аризона. Ченгето отново кимна към шкафчето, този път по-твърдо. Ръцете на ниша трепереха, докато набираше комбинацията. Шарлът се беше привила на две и раменете й се тресяха от сподавен кикот. Мадлин си беше прехапала езика за да не се разсмее с цяло гърло. Когато вратата на шкафчето се отвори, Ченгето бръкна вътре и извади един кухненски нож. Острието му беше омазано с червената течност. Ниша се отпусна на пейката в средата на коридора. На не знам как това се е озовало там. Ема нервно чувъркаше и съхналата кожичка над дланта си. Вярно, че Ниша беше кучка, но беше ли чак такава кучка? Аз също наблюдавах неуверено. Може би докато бях жива, съм била шегаджийка, но пък от друга страна едно инсценирано убийство, определено, би разстроило стомаха на момиче, което е било съвсем скоро убито. Всъщност това беше едно почти зловещо съвпадение. Трябва да претърся и горната част на шкафчето, каза жената. А после двете с ще се разходим до полицейското управление. Но това е голяма грешка. Очите на Ниша се напълниха със сълзи. Ема подръпна ръкава на Шарлот. Мацки, хайде да стига! Това е достатъчно. Шарлат се изправи и рязко се обърна към нея. Какво? Ниша още малко и ще откачи. Мадлин вирна глава. Точно за това е толкова смешно. Нали не искаме да получи сърдечен пристъп? Възрази Ема. Все едно не си правила и по-лоши неща, Сътън. Върху главата на Шарлат капна вода от душа, но тя не й обърна внимание. Не се размеква и точно сега. Както и да е, трябва здраво да й го върнем. Тя познава играта ни. Не можем просто да напълним басейна из жаби, да сипем крем за депилиране в шампуана й или някаква подобна глупост. Според мен това беше гениална идея. Прошепна Лорел зад гърбовете им. Благодаря. Шарлът се ухили. Знаех си, че ни трябва нещо специално, за да започнем новия сезон от играта на лъжи. Ема се ухапа от вътрешната страна на бузата, за да не разкрие изненадата си. Игра на лъжи. Думите се завъртяха в главата ми на повърхността избиха познати усещания. Писъци и смехове, затиснати с длани устни, свит от напрежение стомах. Опитах се да си спомня още, но ме заля единствено водопад от емоции. Отвън в коридора Ченгето дръпна резето, за да отвори горното отделение на шкафчето. Шарлат хвана Ема за ръката. Приготви се. Щом вратичката се отвори, навън се изсипа нещо. Ниша изпищя и покри очите си с длани – Ема също се стегна, но тогава видя как един блестящ балон се понася мързеливо над коридора и се издига към тавана. Шегичка, шегичка. Накрая на конеца висеше картонче, на което пишеше Падна ли ми? Ема не можа да се сдържи и избухна в смях. Това вече наистина беше смешно. Ниша избърса сълзите си и между веждите й се оформи малка бръчица. Тя погледна през рамо към полицайката но студентката вече беше избягала, отнасяйки със себе си окървавения нож и всичко. Ниша откъсна картончето с надпис «Падна ли ми?» Смачка го и го хвърли на пода. Шегичка. Не спираше да повтаря балонът с механичен глас. Шарлот излезе от скривалището си в банята, бутушите из високи токчета затракаха по плочките. Ниша се обърна и я погледна с почервеняло от гняв лице. «По-добре да си мълчиш за това», произнесе Шарлът със застрашително равен глас. Тя размаха показалец под носа на ниша. В противен случай нещата ще загробеят. Мадлин и Лорел тръгнаха след Шарлът, хвърляйки към ниша същите застрашителни погледи, които казваха. Не се базикай с нас. Мадлин хвана Шарлът за ръката. По бузите на Лорел се стичаха сълзи от смях. Лицето й. Едва успя да каже Шарлът, задъхвайки се от смях. Безценно, извика Мадлин. Лорел побутна Ема. «Хайде! Вече можеш да си признаеш!» Страхотно беше, нали? Всички я гледаха така, сякаш нейното мнение беше меродавно и от най-голямо значение. Тя погледна безизразно през панорамните прозорци на коридора. До тротуара спря малък жълт училище на автобус. Край тях минаха група кискащи се момичета с хокиени униформи. След това Ема се обърна и погледна приятелките на Сътън. Каквото и да беше това, очевидно Сътън беше лидерът на групичката. Шарлот размаха ръка пред лицето на Ема. Е? 6 плюс или 2 минус. Ема подръпна нагоре дръжката на чантата си и успя да изобрази една фалшива усмивка. 6 плюс? Успя да каже тя, опитвайки се да звучи като сестра си. Беше страхотно. Момичетата се усмихнаха облегчено. Знаех си. Шарлот вдигна ръка за дай пет". Звънецът удари, те се хванаха по ръка и тръгнаха по коридора. Ема вървеше с тях, но цялото и тяло до най-малката клетка трепереше. Игра на лъжи. Ако това беше нещо, което Сътън и приятелките й правеха често, ако го бяха причинявали на много хора в училище, може би бяха тласнали някого към крайност. Тя се сети за думите на Шарлат. Все едно не си правила и по-лоши неща, Сътън. Ами ако това беше причината, Ами, ако сътън беше направила нещо лошо. Много по-лошо. И някой я беше убил заради това. Аз се опитах да се съсредоточа, но не можех да се сетя, какво би трябвало да е това ужасно нещо. И въпреки това имах усещането, че Ема, може би е права. 16. Последният автобус за Вегас. Ема си проправи път през претъпканите коридори до шкафчето си. Все още усещаше миризмата на фалшивата кръв. С крайчеца на окото си забеляза две момичета, които я гледаха с месица от страх и благоговение. Тя ясно ги чу да прошепват думите ниша и местопрестъпление. Едно момче със спортно футболно Якев излезе от стаята на ученическия съвет и пропя Шегичка. Шегичка. Нима подробностите от постановката вече се бяха разнесли с цялото училище. Как можеше всички да се смеят на това? Здрасти, Сътън! Поздрави я едно момиче, покрай което минаваше, но усмивката му беше крива и зловеща. Какво става, Сътън? Извика от кабинета по физика някакво момче с увиснали панталони и канкьорски обувки, но дали само във въображението й или наистина в гласа му се усещаше стоманена, злобна нотка. Сътън можеше да е скроила номера на тези хора. На всички тях. Всеки би могъл да бъде убиецът ти. Тя завиза тъгъла, и едва не се сблъска с висока фигура, която носеше голяма чаша с кафе. «Хей, хей!» – каза той и затисна с ръка капачето на чашата. Ема отстъпи назад. Пред нея стоеше Итан, облечен с сива блуза с качулка, армейско-зелени панталони под коленете и избелели кецове кънвърс. Непристъпното му, навъсено изражение омекна, щом видя, че е тя. «О, здравей! Здрасти!» – отвърна Ема, Щастлива, че вижда приятелско лице. Тя продължи по коридора. Как, как си? Опита се да прозвучи весело, но гласът ти потрепна. Добре съм. Итън тръгна с нея. А ти? Пак изглеждаш така, сякаш турбала не по петите ти. Ема разтърка врата си с ръка. Изведнъж се беше изпотила. Сърцето й биеше наистина бързо. Просто съм малко притеснена, призна тя. Защо? Те завиха зад следващия ъгъл и тръгнаха през своето, подминавайки група хлапета, които танцуваха брек до стъклената витрина с керамични фигури. Да речем, че се съм изкушена да зарежа училище и да се скрия в някоя пещера до края на годината. За номера на ниша ли става въпрос? Попита Итън. Две момичета пред мен на опашката за кафе го обсъждаха. Продължи той и повдигна смутено едното си рамо. Прозвуча ми доста. Ненормално. Ема седна на пейката в флоето. Да, приятелките ми доста се увлякоха. Итан седна до нея и взе една рекламка, на която пишеше «Есенен бал, вземете си билети още сега». И я завъртя в ръцете си. Едното крайче на устата му се изкриви в саркастична усмивка. Не е ли винаги така? Не се ли увличате винаги? Стомахът на Ема се сви. В главата й, също като дрехи в пералня, се завъртяха думите на Шарлат. Все едно не си правила и по-лоши неща, сътън. Така ли беше винаги? Тя преглътна тежко и се загледа безизразно в голямата стъклена витрина до салона. На голям постер с златисти букви пишеше «Ин Memoriam». Отдолу бяха подредени черно-бели снимки на починали ученици с имената и датите на смъртта им. Снимката на Сътън трябваше да е там, помисли си Ема. Зачуди се дали убиецът ти минава всеки ден от тук. Две момчета играеха на гоненица по коридора, стъпките им отекваха по мраморния пот. Ема примигна. Преда да успее да каже още нещо, звънецът извъня. Итан се усмихна за довиждане. Ако ти е писнало от шегички, кажи на приятелките си, че искаш да спреш. Можеш просто да се откажеш, нали ти е ясно. Всички ще ти бъдат благодарни за това. Той хвърли празната чаша от кафе в контейнера за отпадъци. Доскоро Ема го проследи как се отдалечава по коридора. Дланите й бяха потни. Знаеше, че трябва да стане, но краката й не й се подчиниха. Мъртвите лица под табелата ин Memoriam я гледаха с зловещи многозначителни усмивки. Изведнъж Ема осъзна какво трябва да направи. Трябва да се махна от тук, прошепна тя. Никога през живота си не се беше чувствала толкова сигурна за нещо. В каквото и да се беше замесила Сътън, каквато и да беше тази игра на лъжи, тя беше страшна и опасна, и твърде крайна. Достатъчно и беше да седне в училищния коридор, за да се почувства като мишена. А може би, помислих си аз и потръпнах, някой вече се целеше в нея. Гумите на джетата на Лорел и свистяха, когато Ема зави рязко към паркинга на автогарата на автобусите Грейхаунд. Тя натисна спирачката малко преди да се удари в тухлената му ограда. Огаси двигателя и се огледа предпазливо. Въздухът беше ужасно горещ и асфалтът блещукаше под яркото слънце. Двамата възрастни мъже, които седяха пред автогарата, погледнаха любопитно към нея. Три мърлеви колежанчета, които се тътреха по тротуара към хотел Конгрес, се обърнаха и също се загледаха в нея. Дори секс котенцата на витрината на СМ, като че ли също я гледаха. Ема си сложи големите слънчеви очила, долче и габана на сътън, но продължаваше да се чувства като изложена на показ. Беше късният следобед и Ема трябваше да е на тренировка. Цял ден беше обмисляла как да се измъкне от града. И ето я е тук. Не искаше да използва кредитните карти на Сътън, за да финансира бягството си. Така обиецът щеше лесно да я проследи. Тогава се сети гардеробчето във Вегас. Там беше оставила спестените си 2000 долара, страхувайки се да носи със себе си толкова много пари. Шкафчето се заключваше с шифрована ключалка, като комбинацията представляваше рождения ден на Беки. 10 март. Ако Ема просто си вземеше парите, известно време, щеше да бъде добре. Можеше да си купи ефтин билет за автобус до източното крайбрежие, където никой нямаше да я намери. Може би след като се махнеше от тук, хората щяха да разберат, че сътания няма и щяха да започнат да я търсят. И може би аз най-накрая щях да разбера защо и как съм умряла. Дали? Ако Ема си тръгнеше от тук, аз нямаше ли да тръгна с нея? Да заживея новия и анонимен живот в Нью-Йорк или Нова Англия? винаги да я следвам, независимо къде ще се премести. Или щях да изчезна завинаги, щом тя се откаже от живота ми. Какво щеше да се случи с мен тогава? Ема тихо мълком беше откраднала ключовете на Лорал от шкафчето й. Моля те, прости ми, Лорал, помисли си тя, докато внимателно измъкна ключовете от чантата и ги пусна в джоба си. Минута по-късно потегли от паркинга, вкарвайки автогара Грейхаунд в GPS-а на Лорал. Ема влезе в автогарата, и се нареди на опашката зад слаб, оплешивяващ мъж с очила и жена с накъдрена коса, която влачеше гигантски куфър на колелца. Хитрите очички на продавача на билети се втренчиха право в нея, след което той се върна към работата си. Над главата на жената висеше разписанието на автобусите за Лас-Вегас. Имаше автобус след 15 минути. Идеално! Слабият оплешивяващ мъж се облегна на лакти пред билетното гише и поведе разговор за времето. Лампата на тавана издаде тих, напрегнат писък. При всеки порив на вятъра вратата се отваряше и затваряше, карайки Ема да подскача. Косъмчетата на ръцете й настръхнаха, само да можеше опашката да се придвижва малко по-бързо. Изведнъж от чантата й се разнесе песен на парамор. Тя извади айфона на Сътън. На дисплея пишеше Лорал. Ема веднага натисна бутона за прекъсване. На екрана се изписа пропуснато обаждане, но Лорел веднага позвани отново. Ема отново прекъсна. Защо Лорел не беше на с корта? Ема смяташе, че разполага поне с един час, преди сестра страи да забележи, че колата й липсва. След поредното пропуснато обаждане се появи СМС. Ема го отвори. 911 беше написала Лорел. Ти ли взе колата ми? Добре ли си? ако не се обадиш до 5 минути, ще я обявя за търсене. Жената с накъдрената коса, която стоеше пред тема, я погледна с любопитство. Продавачът на билети я изгледа злобно, докато тя броеше банкнотите си. Ема се опита да преглътне буцата в гърлото си. Изведнъж планът и за бягство и се стори много глупав. Лорел сигурно се беше притеснила ужасно за изчезналата си кола. Дори Ема да успееше да се качи на автобуса за Вегас. Полицията за нула време щеше да намери колата на паркинга пред автогарата. И тъй като Ема нямаше да е вътре, всички щяха да предположат, че момичето, което смятаха за сътън, просто е избягало. И когато господин хитрите очички я разпознае като момичето, което си е купило билет за Вегас, полицайите щяха да търсят Ема там, а не тялото на сътън тук. Лорел се обади отново точно, когато Ема се махна от опашката за билети. Тя натисна бутончето с зелена слушалка и се обади. Ето те и те плюс по. Лорел беше раздразнена. Гласът и прозвуча кухо, сякаш телефонът беше включен на високоговорител. Ти ли открадна колата ми? Време е вече да си прибереш твоята от полицейския паркинг. Разнесе се от някъде гласът на Шарлот. Ще ти съберем пари да си платиш глобата. Съжалявам. Ема. Просто трябваше да свърша нещо. Нещо важно. Тя се приближи до прозореца и погледна навън към момичетата на витрината. Какво толкова важно има тук? Секс играчки? Емо шоу в хотел Конгрес. Аз ще откарам Лорал в къщи след тренировката, така че не се коси, каза Шарлот. Но гледай да си свършиш работата преди гостите от дома, разбрали, няма да е интересно без изпълнителния комитет. Не забравяй Лили и Габи, пропя Лорал. Да, но те не се броят, възрази Шарлот високоговорителят в залата изпука и Ема подскочи стреснато. От сектор 3 ще отпътува автобус Грейхаунд 459 за Лас Вегас, обяви говорителят с отекчен носов глас. Пътниците за Вегас да заемат местата си. Ема затисна с ръка слушалката на айфона, но беше твърде късно. От другата страна настъпи мълчание. Грейхаунд ли казаха току-що? Лорел звучеше объркано в Вегас ли отиваш? Попита Шарлот. Ема блъсна с кърцащата врата и тръгна колкото се може по-бързо към колата на Лорел, оплашена, че говорителят може отново да обяви автобуса за Вегас. Просто минавах край автогарата. Прозорецът е отворен, но вече се прибирам от дома. Когато седна в колата и прибра телефона, нагрятата тапицерия опари раменете и краката й. Докато пъхаше ключа в запалителя, пръстите й трепереха. Двигателят изръмжа и тя погледна напред. Пред автогарата стоеше един автобус с голяма табела Лас Вегас на предното стъкло. Хората хвърляха чантите си в багажното отделение и се качваха вътре. Изведнъж се разнесе тих штракащ звук, който я накара да се обърне. Ушите й пламнаха. Имаше усещането, че някой я наблюдава. Тя се огледа. Възрастните мъже от пейката бяха изчезнали. На улицата имаше ужасно задръстване. Една неоново-зелена Тойота Приус стабела, такси на половин цена на ду си. Зад нея се влачеше червен хечбек с голяма вдлъбнатина на бронята. Зад тях нетърпеливо избръмча черен пикап. А пред тях един сребрист Мерцедес пъплеше бавно покрай автогарата. Ема се втренчи в блестящата емблема на предния му капак. През затъмнените му стъкла тя успя да види, че шофьорът гледа към нещо на паркинга на автогарата. Към нея. Аз присвих очи, опитвайки се да го видя, кой е, но не можах да различа лицето. Зеленото такси свири още веднъж, шофьорът на Мерцедеса погледна напред и бавно мина през светофарите. Ема наблюдаваше колата, докато тя не се скри зад хълма. Въздъхна облегчено едва след като се скри от погледа й. Но за параноичното й поведение имаше добра причина. Все пак онзи, който ме беше убил, наблюдаваше всяко нейно движение. 17. Никога, никога. По-късно същата вечер Лорел шофираше колата си с една ръка, а с другата увиваше дългата си руса коса на кок. Движиха се по стръмния вълнообразен път към къщата на Шарлот, уединено имение нагоре в планината, кацнало на една гола скала. Лорел спря пред портала и Ема огледа къщата, докато сестра слезе и натисна бутона на интеркома. След няколко мига отговорителя се чу глас Лорел и Сътън сме!» – извика Лорел в микрофона. Някакво резе и штрака и вратата бавно се отвори. Пред тях се разкри покрита с плочки пътека. Тучна зелена поляна я заобикаляше от двете страни, допълнена от гигантски както си сагуаро, цъфнали храстите кома и креозотови растения. В центъра на кръглата алея се издигаше каменен фонтан, пълен с голи каменни херовимчета. Зад него се издигаше самата къща, масивна тухлена сграда с панорамни прозорци и оберлихти. Над масивната входна врата висеше малка кула с месингова камбана. И зад близката дървена ограда надничаха няколко коня, а пред гаража чакаше блестящо сребристо порше. Лорел паркира колата и погледна Ема. Благодаря ти, че не се възпротиви на идването ми тук. Ема отметна кичур коса от лицето си. Няма проблем. Лорел се облегна върху волана. Тази седмица си малко Различна. Да не си започнала нова диета. Не съм различна. Бързо отвърна Ема. Не ме разбирай погрешно, не виждам нищо лошо в това. Лорал извади ключа на колата от гнездото, като изключим отмъкването на колата ми. И как изведнъж хукна на някъде тази сутрин? Тя се усмихна накриво. Добре, да и още едно-две неща. Обичам да държа хората на штрек, промърмори Ема и вирна глава. Макар, че нямаше желание Лорел да я разпитва за странното й поведение, някак си и стана приятно, че сестра й беше забелязала промяната в нея. Момичетата тръгнаха по излъсканата пътека, която водеше до входната врата и натиснаха звънеца. Разнесе се звън на гонг и пред тях застана симпатична жена с широка усмивка. Тя беше облечена със свръхтесни дънки, които подчертаваха всичко – дълга на риза – каквато ема беше виждала на витрината на Urban Outfitters и сребристи обувки на високи токчета, изрязани на пръстите. На главата си беше вдигнала чифт бели слънчеви очила Рей Бану Ейферърс, а на ушите й блестяха диаманти с размера на грахово зърно. Тя имаше златиста, безупречно гладка кожа, буйна руса коса и блестящи очи с цвета на Карибско море. Ема погледна към Лорел, чудейки се коя е тази личност. По-голямата сестра, която се е прибрала от университета. Здрасти, Сътън, поздрави момичето. Здрасти, Лорел. Тя кимна с глава към раираната и брезентова чанта на Мейдуел. Страшно ми харесва. Благодаря, госпожо Чембърлейн, изчуролика Лорел. Ема едва не си глътна дъвката. Госпожа Чембърлейн, аз също бях изненадана. Въобще не можех да си я спомня. Мацки, извика Шарлот от горния етаж. Лорел и Ема се усмихнаха на госпожа Чемберлин. Тя ги погледна очаквателно, сякаш умираше от желание да я поканят при тях. И тръгнаха нагоре по витата стълба, над която висяха шарени картини в стил Джаксън Полък. Шарлот ги въведе в спалнята си, която беше два пъти по-голяма от стаята на Сътън и милион пъти по-голяма от всичко, в което някога бе живяла Ема. Мадлин, и близначките Туитър вече се бяха настанили на раирания килим, средата на стаята, похапваха снаксове от една голяма купа и пиеха Кока-Кола. Тък му разказвахме на Лили и Габи за номера, който скроихме на ниша. Мадлин подръпна нагоре деколтето на блузата си, за да не се вижда с отиенати. Не, че вече не бяхме чули за него. Пропя Лили и махна една власинка от ръкавиците си без пръсти в стила Врил Лавин. Може би някой път ще ни позволиш да ти помогнем в подготовката за някой номер. Добави Габи и оправи лентата, която придържаше дългата и руса коса. Имаме тонове убийствени идеи. Шарлат седна на пода и гребна шепа снакс. Съжалявам. В играта на лъжи участват само четирима души. Нали така сатан? Тя отново погледна към Ема, сякаш последното решение беше нейно. Ема усети, как я побиват тръпки. Играта на лъжи. Дори само името й караше кръвта в вените и да замръзва. Точно така. Отвърна тя след кратка пауза. Габи направи физиономия. Значи можем да бъдем част от клуба, когато си правите шеги с нас. Но не е и обратното, така ли? Тя смушка Лили и сестра й кимна. Очите им блестяха. Настъпи продължителна пауза. Мадлин и Шарлът се спогледаха. Това беше друго. Да, определено. Шарлът се обърна, и погледна много значително Ема. Тя се заигра с връзката на обувката си. Искаше и се да знае какво имаха предвид. Шарлът се прокашля, нарушавайки неловкото мълчание. Добре, има една игра, която можем да я играем всички. Тя отвори вратите на големия дървен гардероб в дъното на стаята. И тъй като всички сме тук, време е да е започнем. Тя извади бутилка водка, абсолют цитрон, която криеше зад гърба си какво би представлявала новата учебна година без поредния кръг никога-никога. Тя разля прозрачната течност в тумбести чашки и ги раздаде на останалите. Само да ви припомня, че трябва да кажете нещо, което никога до сега не сте правили. Например, аз никога-никога не съм целувала с език господин Хауи. Пфу! Изписка Лили. И тогава всяка, която е целувала господин Хауи, трябва да отпие от чашата си. Завърши Шарлот. Само, че трябва да се казват истински неща, заяви Мадлин, завъртайки очи. Не глупости, които никой от нас не би направила. Сътън може и да е целувала господин Хауи. Шарлот погледна престорено свенливо Ема. Един бог знае. Всички се закискаха нервно. Аз съм първа. Доброволно предложи Мадлин. Тя ги огледа една по една. До сега никога, никога не съм бягала от училище четири поредни дни. Тя се отпусна назад върху петите си, без да отпие от чашата си с водка. Габриела и Лилиана също държаха чаши в скутовете си. Ема също не помръдна. Мадлин я щипна по коляното. Ехо, ами онзи път, когато избяга в Сан-Диего за един дълъг уикенд. Наистина дълъг уикенд, изкиска се Шарлот. Помислих, че си умряла. Тя кимна с глава към чашата на Ема. До дъно, в ръцло. Ема не знаеше какво друго да направи, освен да отпие от водката. Едва не се задави. Усещането беше като да смучеш на крайника на бензинова помпа, като същевременно ядеш изгнил лимон. Шарлът беше следващата. Тя почука с ногти по стъклото, размишлявайки. Да видим. Аз никога, никога досега. Не съм отмъквала нечия гадже. Всички седяха неподвижни. Мадлин погледна Лорал. Шарлът се обърна към Ема и тихо изхъмка. Ема изведнъж осъзна какво иска да й каже тя. Повдигна колебливо чашата към устата си. Добре, рече тихо Шарлот. Ема се охапа силно по вътрешната страна на бузата. Кой би предположил, че една игра на напиване ще се окаже толкова богат източник на информация за сестра й? Аз ги наблюдавах онемяла. Вече бях научила две неща за миналото си. Щеше ми се да продължат да играя цяла нощ. Аз никога-никога не съм се къпала гола в минералния извор. Лорел беше следващата. Всички пиха, с изключение на нея и Шарлот. Ема предположи, че Сътън е достатъчно смела, за да го направи и също отпи от чашата си. Аз никога, никога не съм преписвала на контролно, обяви Шарлот. Мадлин и Лили я погледнаха и отпиха от чашите си. Какво бихме правили без теб, Шар? каза Мадлин. Ема предположи, че също трябва да пие. Никога, никога до сега не съм писала любовно писмо на директора Ларсън, каза Габриела. Шарлът и Мадлин погледнаха към Ема и се разкискаха, което означаваше нова глътка. Вече не и се гадеше. Започна да свиква с вкуса. Крайниците й омекнаха. Стиснатата й челюст се отпусна. Лорел пожела да е следващата. Никога, никога не съм спала със студент. Тя се отпусна назад и ги погледна. Мадлин посочи Ема, и се ухили. Помниш ли онова момче в плюш? Мислеше си, че е на нашите години, а всъщност беше на 22. Иха, изпискаха близначките Туитър в един глас, наистина впечатлени. Шарлат повдигна вежда. Кога е било това? Мадлин се намръщи. Юли? Връхчето на носа на Шарлат почервеня. И как реагира Гарет на това? Мадлин притисна длан към устата си. Габриела се закашля. Ема завъртя чашата си между дланите. Страхотно. Значи Сътън е била крадла на гаджета и освен това е мамила приятеля си. Аз се опитах да си спомня, но в главата ми беше пълна каша. Мамила съм Гарет. Че защо да го правя? Може пък да съм объркала датите. Избъбри Мадлин. Беше преди Сътън да тръгне с Гарет. Да, така беше. Съгласи се Ема с надеждата, че е така, но дълбоко в себе си се съмняваше. Шарлът си играеше с айфона си и не отговори. Дойде ред на Ема. Тя погледна приятелките на сътън. Всички се бяха позамаяли. Мадлин се хилеше глупаво. Стаята беше започнала да мирише на алкохол. Хубаво, рече тя и си пое дълбоко дъх, опитвайки се да формулира фраза, с която да зададе въпроса, който отдавна се въртеше в главата й. Никога, никога не съм участвала в номер за играта на лъжи. Близначките Туитър се спогледаха с горчивина, но Шарлът, Лорел и Мадлин завъртяха очи. Пфу! Изръмжа Шарлът, вдигайки чашата към устата си. Ехо, Ниша! Днес? Не, нещо различно от Ниша, поправи се Ема. Наистина, гаден номер. Нещо, което ще ви накара да се почувствате ужасно, след като приключи. Номер, който би накарал някой да поиска да си отмъсти, искаше и се да добави. Номер, който би накарал някой да завлече сатън на полето и да я удуши. Участничките в играта на лъжи млъкнаха и се спогледаха изненадано. Габриела и Лилиана естествено се въздържаха. Но Лорел взе чашата си, погледна нервно към Ема и виновно отпи от нея. Едновременно с нея отпиха Мадлин и Шарлот. Шарлот кимна с брадичка към чашата на Ема. Мисля, че ти също трябва да пиеш, скъпа. Ема преглътна остатъка от водката, пърливата течност, изгори стомаха й. Ако сега погълнеше запалена клечка кибрит, сигурно щеше да се взриви. Честно казано, смятах, че ти ще направиш първия номер за годината. Шарлот наля още абсолют в чашите им. Какво стана с онова велико нещо, с което се хвалеше цяло лято? Да! Мадлин вдигна чаша във въздуха. Част от течността се разплиска нали каза, че ще е жестоко. От сума ти време треперя в очакване. Ема усети горчивина в устата си. Значи играта на лъжи не означаваше да се правят номера само на останалите в училище, а и на момичетата в групата. Изведнъж пред очите й се завъртя клипът с задушаването. Спомни си как Сътън се отпусна безжизнено след като огърлицата се вряза в гърлото й. Как остана да лежи неподвижно, докато някой не се приближи и не свали превръзката от очите й ами ако не беше толкова наранена, колкото изглеждаше. Колко надалеч би стигнала заради един добър номер. Изведнъж всичко започна да се навързва в главата й. Спомни си бележката, която Лорал беше намерила под чистачката си. Представи си телефона и портмонето на Сътън, оставени на бюрото й. Просто нямаше как Ема да не ги намери. Освен това, собствената и лична карта беше изчезнала и сега нямаше как да докаже коя е всъщност сърцето й затупка лудо. Боже, помисли си тя. Ами ако най-великият номер се случваше в момента, ами ако Ема беше основната атракция, алкохолът изгаряше стомаха й. Тя се изправи залитайки, хукна към най-близката врата и я отвори. Зад нея имаше цяла стена чанти и обувки. Ема затръщна вратата и тръгна в обратна посока. Шарлът се изправи, хвана я за раменете и я завъртя наляво. Банята е натам, слънце. Тя побутна нежно към бялата врата в другия край на стаята. И не повръща и във ваната като последния път. Това направо го пускам в Туитър, изкиска се габриела. Не, аз ще го пусна, изписка Лилияна. Ема нахълта в банята и затръшна вратата зад себе си. Наведе се над огромния мраморен умивалник и осъзнаването на ставащото се стовари с пълна сила върху нея. Сътън въобще не беше мъртва. Тя беше организирала всичко някак беше открила съществуването на Ема и беше качила клипа с задушаването в интернет, за да може отдавна изгубената и близначка да я намери. Беше привикала Ема при каньона Сабино, знаеки много добре, че Мадлин ще я забележи на път за купона на ниша. Сътън ги беше накарала всички да помислят Ема за нея, както беше успяла да измами и самата Ема. Подозренията на Ема се преплетоха с моите. Дали наистина съм знаела за нея отпреди? Дали я бях примамила тук, а след това бях станала жертва на собствения си номер, момичето, което опознах тази вечер, онази сътън, която всички познаваха толкова добре, изглеждаше напълно способна да го извърши. Но докато ровех в оскъдните си спомени и наблюдавах Ема, на която не можех по никакъв начин да помогна, всичко това не ми се струваше реално. Не исках да е истина. Ема грабна резервната ролка туалетна хартия от шкафчето и я запрати по стената. Тя отскочи от облицованата с плочки стена и падна във ваната. Ема се свлече на пода върху влакнестото килимче. Помещението беше огромно, с мини сауна и туалетна масичка, върху която беше струпана повече козметика, отколкото предлагаха в сефора. По стените имаше снимки на Шарлот и останалите момичета, някои от тях поставени в рамки, други закачени с кабърчета, трети просто напъхани по тъгълчетата на огледалата. Над туалетната чиния висеше снимка на Мадлин в пета позиция. От стената до душкабината и се хилеше голия до кръста гарет. Повечето снимки бяха на сътън. Тя гледаше, усмихваше се и пращаше въздушни целувки от всеки ъгъл. Правеше реверанси и се кискаше, въртеше се с разперени ръце, позираше, облечена в пишни рокли, а липсващият медальон блестеше на шията й. Внезапно Ема намрази образа на сестра си. Вгледа се в най-близката фотография, любителска снимка на Сътън, Шарлът и Мадлин, които стояха пред In-N-Out бъргър и лакомо лапаха пържени картовки. Преди да успее да се спре, тя грабна един молив за очи от масичката и нарисува свинска зурла на лицето на Сътън. След миг добави дяволски рога и опашка. Това я накара да се почувства малко по-добре. Чу момичетата да се кискат в спалнята. Ема се изправи, погледна обезумялото си отражение в огледалото и наплиска лицето си с вода. Можеше да направи само едно нещо. Да съсипе глупавия номер на Сътън, преди тя да изкочи от мястото, където се криеше, и да изкрещи шегичка. В никакъв случай нямаше да й позволи да спечели. Ема, толкова ми се искаше да може да види блещукащото ми тяло и да разбере, че това не е шега. Че наистина и окончателно бях мъртва. Едно беше да върти очи пред начина ми на живот и да бърчи нос на приятеля ми, но въобще не исках да си мисли, че съм такъв човек, който е готов да използва отдавна изгубената си сестра по този начин. Самата аз не исках да бъда такъв човек. Изведнъж флуоресцентната лампа на тавана огасна. Ехо! Извика Ема. Тя започна да търси дръжката на бравата, но не я намираше. Блъсна се в металното коще за отпадъци. От другата страна на вратата се чу трясък. Шарлот изпищя. Сътън, ти ли си това? Извика Лорал. На долния етаж се включи аларма. Разнесоха се стъпки. Прозвуча сирена. Ема се разтрепери. Изведнъж мракът събуди спомен. Пред очите ми проблеснаха петна. Чух със звук. Внезапно отново се озовах до сухото речно корито зад курорта, викайки името на Лорал, с ръка, която затиска очите ми и опрян в гърлото ми нож. Само да изпищиш и си мъртва. Тогава изведнъж видях какво се случи после. 18. Кой се смее сега? Само да изпищиш и си мъртва. И съсква гласът в ухото ми, а ножът се притиска към гърлото ми. Някой ми връзва ръцете зад гърба и стяга очите ми с шал толкова силно, че плътът се впива в тях. След това ми запушват устата. Нечи и ръце ме хващат и ме повеждат напред. По обувките ми хрощичекъл, хръсталаци драскат краката ми. До мен се чуват стъпки. Дрънкат ключове. Водят ме нагоре по някакъв хълм. Пръстът ми се удря в някакъв издаден камък и ме залива болезнена вълна. Аз проплаквам, но някой ме ощипва по ръката. Коя част от само да изпищиш и си мъртва, не можа да разбереш. Острието се забива по-дълбоко в кожата ми. След като продължаваме да вървим още около минута изведнъж спираме рязко. Пронизително пилка не пронизва въздуха, отключва се врата на кола. Чувам хидравличното съскане на отварящ се багажник. Влизай. Някой ме блъска отзад и аз падам вътре. Бузата ми се удря в нещо, което прилича на резервна гума. Свивам неудобно крака, за да се побера в тясното пространство. Туп. Капакът на багажника се затваря и настъпва тишина. Усмихвам се в тъмнината. Нека започне вторият рунд от играта на лъжи. Приятелките ми успяха да ме излъжат в началото, но не могат да ме баламосват дълго време. С нетърпение очаквам да отворят капака на багажника, най-вероятно с надеждата да ме намерят парализирана от страх. Смотанячки. Вместо това аз ще изкръщя и ще оплаша тях. Как могат да са толкова недосетливи? Само да изпищиш и си мъртва беше моя реплика. Използвах я миналата пролет, когато се промъкнах, в спалнята на Мадлин, преструвайки се на крадец. Сигурно Лорел я беше казала, както обичаше да ме копира във всичко. Но те ще си платят. Може би под формата на 150-минутен масаж в Ла Палума още утре. Ще имам нужда от него да оправи всичките ми схващания от свиването ми в това малко пространство. Двигателят изревава. Колата дава на задна и свива надясно. дясно а аз се изтърколвам в още по-неудобна позиция. Намръщвам се. Отиваме ли някъде? Какъв е смисълът? Колата потегля напред и аз отново се претъркувам, удряйки коленете си в покрива на багажника. Мамама, измучавам през парцала, с който е запушена устата ми. Не може ли да се държат по-мило с мен? Ако продължават така, тази година няма да мога да играя тенис. Размърдвам ръце, опитвайки се да ги освободя, за да махна кърпата от очите си, но който ги е завързал, сигурно е посещавал бойскаутския курс за напреднали по завързване на възли. Сигурно пак е била Лорел. Най-вероятно Тер я е научил. Двамата винаги се движат в екип. Под гумите изхрущява чакъл, който отстъпва пред гладкия, равен звук на асфалтов път. Магистралата. Къде отиваме? Напрягам се да чуя разговор им, но в колата цари гробно мълчание. Никакъв звук от радиото. Никакво кискане. Нито дори тихо мърморене. Опитвам се да помръдна коляното си, но то е заклещено в резервната гума. ма ма Обаждам се отново аз, този път по-високо. Ма-ма-ма. Ритвам тапицираната стена на багажника, на която е облегната задната седалка. Надявам се, че ритам нечи и гръб. Колата не спира. Гумите шумят върху бетонената магистрала. Парцалът, с който е завързана устата ми, се впива в кожата ми. Гърбът ме боли. Пръстите на ръцете ми започват да изтръпват. Ритъм отново, но без полза. Колата продължава да се движи. Изведнъж ме прерязва ужасна мисъл. А може би това не е номер. Може би наистина съм отвлечена. Веселото ми настроение е заменено от нажежен до бяло страх. Викам с всички сили. Опъвам въжето на китките си, грубите нишки протриват кожата ми. С приятелките ми сме си погаждали всякакви штури номера, но винаги сме знаели кога да спрем. Никой не се е оказвал в болница. Никой не е бил нараняван. Поне не физически. Мисля си за гласа в ухото ми. Звучеше ми като фалшивия баритон, който Шарлът се опитваше да докара. Но може би не беше така. Ритнах задницата на багажника. Наместих се колкото можах и ритнах капака с надеждата, че ще се отвори. Не спирах да ритам, чехлите ми се изхлузиха от краката. Като че ли сме се отдалечили доста, сигурно сме навлезли в пустинята. Никой няма да знае къде да ме намери. Никой няма да знае къде да ме търси. Мама, ма. Не спирам да викам аз. Най-накрая колата рязко спира. Изтърколвам се в страни и удрям брадичката си в стената. Затръшват се врати. Чуват се стъпки. Аз замръзвам. Очите ми са пълни с парещи сълзи чува се остро изпищяване и капакът на багажника се отваря. Претъркувам се по гръб, опитвайки се да видя през парцала върху очите ми. Успявам да различа само ореола около улична лампа и преминаващи фарове отляво. Над мен се надвесва широко плещеста фигура, която закрива светлините. През прозрачния парцал успявам да различа нещо, което прилича на червеникава коса. Мама, мама! Виквам отчаяно аз и тогава изведнъж пада мрак. 19. Напускането не е вариант. Озовах се отново в банята на Шарлот. Ема се придвижваше опипом в тъмнината. След преживения спомен трябваше да призная, че почувствах облегчение. Случилото се не беше провален номер, който самата аз бях организирала. Не аз бях докарала Ема тук. Не си бях играла с чувствата й, за да надиграя приятелките си. Това ме накара да се почувствам малко по-добре. Може да съм правила много лоши неща, но поне не съм използвала отдавна изгубената си близначка, тъй да лекомислено, както се използва и захвърля салфетка. Ема най-накрая успя да намери дръжката. Отвори вратата и се озова в спалнята на Шарлот. Върху килима в средата на стаята светеха пет телефона, които хвърляха дълги сенки върху лицата на приятелките ми. Какво стана? прошепна Ема. Токът спря. Шарлът изпи остатъка от водката си. Звучеше раздразнено. На вратата се почука и всички изпискаха. Шарлът бързо скри бутилката водка и чашите под леглото. Миг по-късно госпожа Чем освети стаята с фенерче. Добре ли сте, момичета? И у съседите ли е спрял токът? Попита Шарлът. Ема забеляза, че тя се опитва да произнася отчетливо думите, което я правеше да звучи още по-пияна. Госпожа Чембърлейн се приближи до прозореца и погледна навън. От прозорците на съседната къща строеше златиста светлина. Майне! Странно, а! Ема неспокойно пристъпи от крак на крак. Да! О, не се притеснявайте, момичета, каза госпожа Чембърлейн. Просто има прекъсване в енергозахранването. Ако запалите свещи, не забравяйте да ги огасите преди да легнете. Тя затвори вратата. Момичетата отново се събраха в кръг на пода и се спогледаха стреснато. Внезапно се чу цвърчене и лампите светнаха. Стереоредбата, която преди да спре токът въртеше някаква песен, изведнъж се включи отново и ги накара да подскочат. Принтерът на Шарлът въгъла изкърца и започна да загрява. Всички разтъркаха очи. След миг близначките Туитър грабнаха едновременно телефоните си и започнаха да набират текстове. Шарлот протегна ръка към купата с чипс и загреба цяла шепа. Добре, Сатан. Кажи ни как успя да го направиш. Кое? Примигна изненадано Ема. Момичетата я погледнаха сърдито. Електричеството ли? Изписка тя, внезапно осъзнавайки какво имат предвид. Нямам нищо общо с това. Да, бе да, да. Мадлин се облегна на голямата раира на възглавница. Времето беше отлично подбрано. Тък му, когато те въртяхме на шиш за това, че си изгубила усета си и ти спираш тока. Не знам как успя да го направиш сътън. Тя е абсолютна магиосница. Каза иронично Шарлът. Сметла и всичко необходимо. Не съм аз, възрази Ема. Кълна се. Честен кръст, да пукнеш, ако лъжеш. Попита Мадлин. Ема замълча, объркана. Мадлин го беше произнесла бързо като заклинание. Да, отвърна тя. Абсолютно. Но след това си спомни за какво беше мислила в банята, преди да угаснат лампите. Възможно беше сестра и да е близо, много близо. Което означаваше, че на цялата тази лудост, може би щеше да се сложи край скоро, съвсем скоро. Ненавистта, която я изпълваше доскоро, изведнъж премина в очакване. Дали най-накрая нямаше да се срещне лице в лице с сътън, злия гений на номерата? Дали щеше да прояви достатъчно сила, за да се изправи пред нея и да й се скара за това, как се е подиграла с чувствата и само заради една шега или просто щеше да капитулира още щом я зърне, изпълнена с облегчение, че Сътън не е мъртва, преливаща от благодарност, че най-накрая има някой, когото да нарече семейство. Ема погледна навън през прозореца. Задният двор беше празен. Басейнат блещукаше, слънчевите панели покрай пътеката сияеха след това с Кришун повдигна ковертюрата на леглото на Шарлът и надникна отдолу. Видя само един стар брой на волк и снимка на гарет с футболна топка под ръка. Дори се върна да огледа банята, очаквайки сътън да изкочи от сауната, охилена до уши. Но единствената сътън, която намери там, бяха многобройните и версии по стените. Всички се съгласиха, че са твърде пинали, за да продължат да играят никога-никога. Шарлот допълни купата с Накс и пъхна в DVD плеера първия сезон на реалити шоуто на MTV Хълмовете. Момичетата се наместиха по дивана, спалните чували или леглото на Шарлот. Сякаш спирането на тока беше имало опойващ ефект върху всички, освен върху нея. Ема се чувстваше по-будна и трезва отпреди. Беше ли сътън в къщата? Наблизо ли беше? При всеки звук, при всяко движение, Ема поглеждаше към вратата – убедена, че Сътън ще връхлети в стаята. Тя беше толкова уверена в това, че самата аз започнах да се услушвам. Една по една главите на момичетата клюмваха и те заспиваха. Шарлът се пъхна под завивките на леглото си. Мадлин тихо похъркваше на малкото легло на колелца. Лилиана се сви в черния си спален чувал, а Габриела се завря в розовия. Лорал се беше свила на дивана доема. Пръстите й леко и сънено потрепваха. Ема догледа сериала до последния епизод. Опита се да затвори очи, но въобще не и се спеше. Хайде, хайде, сътън! Какъв ли щеше да стане живота ти, след като сестра и се върне? Отново си представи първата им среща. Животът ти е толкова штур. Щеше да каже Ема на сътън. И естествено, след като беше създала такива вълнения на Ема, тя щеше да й позволи да остане известно време при нея. Все пак това беше някакъв извратен тест, който Ема беше издържала с почести, нали? Представи си смаяните физиономии на Мърсарови, когато установят, че онази сутрин, на закуска, Ема е казвала истината. Може да й позволят да спи в стаята за гости, да й определят място на масата. Не искаше кой знае какво. И аз си мислех така, особено когато знаех, че никога няма да се случи. От многото водка устата на Ема пресъхна. Тя потърси чашата си с вода, но не я намери. Стана от дивана колкото се може по-тихо и се спусна на пръсти по стълбите към кухнята. Мраморният под в беше студен като леден блок. Разклонената закачалка до входа приличаше на гигантска рантула. Емазата и дъх и тръгна към светлината в дъното на коридора. Цифровите часовници над микровълновата печка и фурната излъчваха зеленикава светлина над централния плод висеше метален полилей. Кожата на Ема настръхна от страх и вълнение. Тя вирна глава и се ослуша за звуците, които биха разкрили, че съта дебне. Дишаща, кискаща се, чакаща, но нямаше нищо. Ема грабна една водна чаша от шкафа и разви кранчето. Водата потече шумно в умивалника. Когато пресуши чашата и се обърна отново към стълбите, тя чу изкърцване. Спря се и се огледа сърцето й подскачаше в гърдите. Часовниците преминаха в идеален синхрон от 2.06 към 2.07 часа. Разнесе се ново скръцване. Има ли някой там? Прошепна Ема. Погледът й се премрежи. Изведнъж се разнесе силен трясък. Болка прониза бедрото на Ема. Тя понечи да побегне, но някоя притисна силно към кухненския плод и затисна устата й с ръка. Водната чаша се изплъзна от ръката й, и се разби на пода. Обляя гореща и объркваща вълна от страх. Ма, ма, ма!» извика тя. Човекът не се отмести. Топлото му тяло се притискаше в нейното. Да не си посмяла да викаш! Чу се глас в ухото й. Той беше дрезгав и неразгадаем, почти шепот. Къде ти беше умът? Казах ти да продължиш да играеш. Казах ти да не си тръгваш. Ема се опита да се извърти и да види кой я държи, но човекът я блъсна напред и притисна бузата й към кухненската маса. Съта не е мъртва, рече настоятелно той. Продължавай да се представяш за нея, докато не ти кажа да спреш. И не се опитвай да бягаш от града, защото ти си следващата. Ема изписка. Ръката стисна китката й толкова силно, че тя си помисли, че костите й могат да се щупят. След това нещо метално се уви около шията й. То се стягаше все повече и повече, докато въздухът започна да не изтига. Очите й се изцъклиха. Тя размаха ръце. Ножицата просто се впи още повече в гърлото й. Ема се бореше за въздух, но не можеше да вдиша, нито да преглътне. Докато се мяташе насам натам, краката й започнаха да умекват. Аз гледах ужасена. Погледът ми се замъгли, също като нейния. Можех само да видя, че удушвачът имаше широки рамене. Сетих се за тъмната сянка, която се беше надвесила над мен в багажника. Гласът прозвуча почти като онзи, но след малко металната жица около врата Нема започна да се отпуска. Одушвачът я дръпна назад и я изправи. Пред очите й танцуваха цветни петна. В дробовете й нахлу въздух. Тя се наведе напред и се разкашля. Сега наведи глава и брой до сто нареди одушвачът. Не смей да поглеждаш, докато не свършиш. В противен случай, цялата трепереща, Ема облегна чело на кухненския плот и започна да брои. Едно, две. Зад нея се разнесоха стъпки. Опитах се да го видя кое, но фигурата се скри в сенките. Десет, единайсет, продължи Ема. Затвори се врата. Ема предпазливо вдигна глава. Кухнята беше тиха и спокойна, както пет минути по-рано. Тя отиде на пръсти до входната врата и надникна навън, но непознатият беше изчезнал. Ема се наведе напред и задиша тежко, подпряла ръце на коленете си. Когато отново се изправи, нещо се удари в ключицата й. Тя внимателно опипа кожата си. На веришка около врата й висеше кръгъл медальон. Медальонът на Сътън. Същият, който беше търсила в котията с бижута, но не беше успяла да открие. Същият, който Сътън беше носила в клипа. Веришката съответстваше идеално на червените, пресни белези на врата й, останали от душенето. Светът на Ема отново се преобърна с краката нагоре. Сътън наистина беше мъртва. Вече не се съмняваше в това. От очите й закапаха горещи, мокри сълзи. Тя вдигна трепереща ръка към устните си и заглуши едно ридание. Завъртя се на 180 градуса, оглеждайки трескаво входа към кухнята, пълните с книги рафтове в кабинета, стълбището, величествения вход. Погледът и се спря върху блестящия червен лъч над вратата. До него се намираше панелът за включване на алармата. Зелена светлинка осветяваше думата включена. Ема отиде на пръсти до уреда. Беше живяла за кратко при едно приемно семейство в Рино, което имаше същата алармена система. Имаха шкаф, пълен, сценен, античен китайски порцелан, но е джут. И въпреки това караха четирите си приемни деца да спят натъпкани в една малка стая. И приемният брат на Ема и беше показал как да работи с нея. Тя натисна стрелката надолу и се появи списък с часовете, когато алармата е била включвана и изключвана. Запоследно беше включена в 8.12 вечерта. Тогава госпожа Чембърлин беше пуснала Ема и Лорел в къщата. Нямаше обаче индикация, че спирането на тока е изключило алармата. Нито, че госпожа Чембърлин е трябвало да я включи отново след това. Нямаше запис. И че някой я е активирал, което щеше да се случи, ако одушвачът беше влязал през вратите или прозорците. Така че, как се беше озовал вътре? Как беше излязал? Ема вдигна глава и усети как я е изпълва студено, хлъзгаво усещане. Може би нямаше нужда да се заобикаля алармата. Може би одушвачът е бил в къщата още от самото начало. Тя се сети за гласа в ухото си. Казах ти да продължиш да играеш. Казах ти да не си тръгваш. След това се сети за разговора с Шарлот и Лорел от автогарата. Грейхонт ли казаха току-що беше попитала Лорел. Възможно ли беше? Аз бях повече от сигурна, че беше. Сетих се за последния си спомен. Фигурата с широки рамене, която ме измъква от багажника. Червеникавата коса, осветена от уличната лампа. Онзи, който беше душил Ема, определено беше вътрешен човек – Една от най-добрите ми приятелки. 20. Мило дневниче, днес аз умрях. Когато в събота сутринта Лорел спря на алеята пред дума на семейство Мърсър, Ема изкочи от колата, отвори рязко вратата и хукна нагоре по стълбите. Едва не събори госпожа Мърсър, която прекосяваше в с с купчина прани дрехи в ръце. Сътън, аз просто, промърмори Ема и отново се затича нагоре. Върхлетя в стаята на Сътън, Затръщна вратата зад гърба си и бързо я заключи. Първото нещо, което забеляза, беше голяма купчина розови пликове, струпани на леглото й. На най-горния пишеше Ар SVP. Ема погледна името на непознатото момиче, написано с розов фломастер на картичката. «Чакам с нетърпение», беше написало момичето. Тя обърна картичката от другата страна. Френската фраза «Репондес» Есил Волс Плайт означава отговорете, моля. RSVP понякога се използва, ако трябва да се участва някъде и се изисква отговор за това дали даденото лице ще присъства. Бележка на преводача. Парти по случай рождения ден на Сътън Мърсър, петък 10 септември. Подаръци по избор. Великолепието задължително. В купчината имаше поне 50 RSVP картички. Ема се строполи на леглото, събаряйки няколко картички на пода. Главата я е болеше така, сякаш я беше удрила в стена. Всеки път, когато затвореше очи, тя усещаше притиснатия към нея одушвач и шепота му в ухото й. Продължавай да се представиш за Сътън или ти си следващата. Цяла нощ беше лежала будна в стаята на Шарлът, въоръжена с новата информация и ужасена от нападението в кухнята. Някой беше убил Сътън, и той беше измежду най-добрите й приятели. Как може някой от най-добрите ми приятелки или собствената ми сестра да направи нещо такова? Но тогава се сетих колко гадно се бях държала с тях онази нощ, когато бяхме отишли при горещия минерален извор. Ами ако през цялото време съм се държала така. Ами ако понякога съм била дори още по-ужасна. Ема лежеше на леглото и се взираше в розовия хартиен фенер, който висеше до прозореца опитвайки се да премисли случилото се. Обиецът сигурно беше свалил клипа от страницата, защото се беше досетил, че Ема ще го покаже веднага на полицаите. Освен това, очевидно, обиецът знаеше, че Ема не е сътън. Тя се опита да синхронизира времето на събитията. Дали Сътън беше получила съобщението на Ема, беше и отговорила и по случайно стечение на обстоятелствата беше умряла същата вечер. Дали пристигането на Ема не се беше оказало изненада – но приятна изненада. За убиеца. Все пак Тусон отново си имаше сътън. Щом няма изчезнало момиче, значи няма бясно претърсване, няма издирване на трупа, няма престъпление. Изведнъж Ема се ококори. През ума и мина още по-плашеща мисъл. Ами ако Сътън въобще не беше получила съобщението на Ема, ами ако тък му убиецът я беше примамил в Тусон, някой от приятелките й лесно би мота да хакне акаунта и във Фейсбук – да види съобщението от Ема и веднага да й отговори, знайки, че насреща я е наивно момиче, което би могла да манипулира и да постави на мястото на сътън. Едно мъничко паече пълзеше в горния ъгъл и оставеше след себе си тънка, блестяща нишка. Ема се изправи, изпъна рамене и отиде до бюрото на сестра си. На едното чекмедже пишеше «Ел игра» или «Игра на лъжи». Тя хвана тежкия катинар. Сигурно имаше някакъв начин да го отключи. Започна да отваря другите чекмеджета и да рови за липсващия ключ. Опипваше ги отвътре за скрити отделения, преглеждаше всяка котия за бижута и котийка от диск, дори и сипа на пода цигарите от почти пълния пакет Кемъл Лайте. -e. По пръстите й полепна тютюн. Отвори го! изкрещях аз, но нямаше никаква полза. Вече въобще не ме интересуваше, че рови и с моите неща. Аз бях мъртва, и двете трябваше да разберем защо. Изведнъж Ема се сети нещо. Травис. Онзи клип, на който показваха как се отключва катинар на котия. Когато все още се държаха приятелски един с друг, травис я беше накарал също да го гледа. Не беше кой знае колко трудно. Тя се пресегна и взе празната котийка от диетична кола, която стоеше на перваза на прозореца. Взе ножица и започна да реже. За нула време изряза клин във формата на буквата М, също като в клипа от YouTube. Щом пъхна клина в дупката на катинара, нещо в него изтрака и той се отвори. Ема се охили тържествуващо. Благодаря ти, Травис, промърмори тя. Никога не си беше помисляла, че ще произнесе тези думи. Катинарът падна на пода. Вратата на шкафчето изкърца и се отвори. Ема надникна вътре. На дъното имаше една дебела тетрадка подвързана с спирала. И нищо друго. Ема я извади и я положи в скута си. На корицата не беше написано нищо, никакви имена или драсканици, просто най-обикновена лъскава мукава. Спиралата беше идеално намотана, без грам ръжда или окривяване. Тя отгърна на първата страница. Изписана с почерка на Сътън, който зловещо напомняше този на Ема. 10 януари беше написала тя. Стомахът на Ема се сви. Наистина ли искаше да прочете дневника на сестра си? Когато живееше в Карсън Сити, тя се беше промъкнала в спалнята на Дария, красивата и загадъчна по-голяма заварена сестра, която не й обръщаше никакво внимание. Беше прочела всяка страница от дневника й, в който ставаше дума предимно за момчета и как намира ръцете и краката си за твърде дебели. Освен това, Ема беше преровила и джобовете на дънките на Дария беше откраднала чифт слушалки от стаята й, просто защото бяха на сестра й. След това всеки път, когато влизаше там, тя вземаше по нещо. Диск, срап музика, черна гумена гривна, мостра на Шанел номер 5. След като се премести в друг дом, Ема започна да се срамува от стореното. Беше сложила всичките неща на Дария в един плик, написа името й отпред и ги изпрати на социалните служби, заклевайки се никога повече да не прави така. Хубаво е, че беше толкова примерна, но аз исках да разбера какво пише в проклетия дневник. Ема въздъхна, сякаш беше чула мислите ми, наведе поглед към тетрадката и започна да чете. Всяко ново вписване беше кратко и свежарско, приличаше повече на постинг в Туитър или просто записване на разхвърляни мисли. Понякога Сътън беше записвала неща като Сабо Елизабет, Амперсант Джеймс или Купон за реде на планината Леман понякога слагаше удивителни като в мразя историята или мама да ме цунка отзад, но пък вписванията, които като че ли имаха по-дълбок смисъл, бяха още по-озадачаващи. Ще е такава кучка напоследък, беше написала Сътън на 10 февруари. Просто ще трябва да го преживее. На 1 март. Днес след училище имах неочакван посетител. Едно такова сладко, мъничко кученце следваме навсякъде. На 9 март ма се престара днес. Понякога си мисля, че ще е права за нея. Ема прелисти страниците, опитвайки се да открие значението на записаното. Твърде често се срещаха изречения за Ла, която можеше да бъде само Лорал. Тази сутрин Ла слезе по стълбите, облечена по същия начин като мен. И днес съм подготвила страхотен номер на лъ. Може да съжали, че толкова силно искаше да се включи. След това, на 17 май. Лъв все още е съсипана заради та. Вземи се в ръце кучко. Той е просто някакво си момче. Погледът на Ема се спря върху написаното от 20 август само преди една седмица. Ако Ла отново спомене унази нощ, ще я убия. Каква нощ искаше да извика Ема? Защо сътън пише толкова завуалирано? Сякаш водеше дневник за царео. Аз бях също толкова раздразнена. Изведнъж от тетрадката изпадна малко картонче изрязан от гланцова хартия. Ема го вдигна, погледна големите печатни букви и яхна. Членска карта за играта на лъжи. Отдолу беше написано името на Сътън, титлата изпълнителен президент и Примадона, а след това датата – месец май преди 5 години. От другата страна на картата бяха вписани правилата. Едно не казва и на никого. Наказанието е изключване. Две клубът може да има само трима членове наведнъж но някой беше задраскал трима и беше написал четирима отгоре, три всеки нов номер трябва да е по-добър от предишния. Онези, които успеят да се надминат една друга, печелят специална значка. Четири, ако наистина сме попаднали в беда и това не е шега, трябва да кажем тайните кодови думи. Честен кръст да пукна, ако лъжа. Това означава 911. Под правилата имаше списък с номера, които бяха забранени. Те включваха най-вече нараняване на животни и малки деца, повреждане на предмети, които не могат да бъдат заменени или бяха много скъпи. Като пример беше дадено поршето на бащата на Шарлот, или неща, които биха довели до преследване от властите. Някой беше написал ха след това. Накрая с синьо мастило някой беше добавил безспорно смс -и, и го беше подчертал с три линии. Аз гледах членската карта и главата ми бочеше получавах проблясъци за това как Мадлин, Шарлот и аз изрязваме картите и си ги връчваме тържествено, сякаш получаваме статуетки Оскар. Но както винаги до сега, спомените ми изведнъж прекъснаха. Ема прочете и препрочете картата няколко пъти, чувствайки се все по-уверена. Поне вече беше наясно какво представлява играта на лъжи. Психопатки, които се правят на скаути. Отново се сети за клипчето в интернет. Може би в началото си то също е било шега. Може би някоя от приятелките на Сътън е стигнала твърде далеч. Тя остави картата на страни и отново се заезд дневника. На следващата страница видя вписване от 22 август. Понякога имам чувството, че приятелките ми ме мразят. Всяка една от тях. Отдолу изброяваше разни неща, които приличаха на поръчка в джамба джус. Банани, боровинки, спленда, сок от пшенични стръкове за детоксикация. Добре е, помисли си Ема. Следващата страница беше пълна с рисунки на момичета, облечени с рокли и поли, озаглавена идеалните летни туалети. Последното вписване беше от 29 август, два дни преди Травис да покаже клипа на Ема. Имам чувството, че някой ме наблюдава, беше написала тя стреперлив, забързан почерк. И мисля, че знам кой е. Ема прочете изреченията няколко пъти с усещането, че някой е бръкнал в гърдите й и е стиснал сърцето й. Аз се опитах да се съсредоточа, но не се сетих за нищо. Ема сложи дневника на Сътън до компютъра на бюрото. Размърда мишката върху светло-синята подложка, екранът проблесна и оживя. Тя кликна върху Сафарито и отвори Фейсбук. Страницата на Сътън се зареди автоматично докато Ема разглеждаше публикациите и коментарите, започна да забелязва някои закономерности. През август Сътън беше написала «Ще се видим на стената на Лорал». През Юли беше казала на Мадлин «Ти си една немирна шпионка». Беше изпратила лично съобщение на Шарлът през Юни. Погнала си ме, нали? Беше написала нещо подобно дори на страниците на близначките Туитър. «Вие двете ще спрете ли да заговорничите срещу мен?» Какво правиш? Ема подскочи стреснато и се обърна. Лорал се беше облегнала на вратата с айфон в ръка. Русата и коса беше вързана на опашка и тя се беше преоблякла в розово хавлиено потниче и черни джапанки. Очите й се криеха зад слънчеви очила Рейбан, но на лицето й грееше широка усмивка. Просто си проверявам пощата. Отвърна Ема с възможно най-безгрижния тон, който успя да докара. Айфонът в ръката на Лорел изпилка, но тя не погледна към екрана. Не сваляше очи от Ема и не спираше да върти сребърния пръстен на пръста си. Погледът ти попадна върху отключения катинар, оставен на леглото, върху дневника в скута на Ема, върху членската карта на бюрото. Пулсът на Ема се ускори. Най-накрая Лорел сви безразлично рамене. Ако искаше ласмен, отивам при басейна. После се обърна и затвори вратата. Ема отново разтвори дневника на Сътън. Понякога имам чувството, че приятелките ми ме мразят. Всяка една от тях. Ема стисна зъби. Тя не познаваше баща си. Беше изоставена от майка си. А сега и бяха отнели и сестрата. Още преди да успее да се срещне с нея. Ема дори не беше сигурна, дали щеше да хареса Сътън. Но сега така или иначе нямаше как да го разбере. А на приятелките на Сътън или на сестра и... Сега вече нямаше да им се размине. Не, и ако зависеше от нея, тя щеше да разнищи какво се е случило с сътън. Щеше да направи каквото е нужно, за да докаже, че те са наранили сестрай. Просто трябваше достатъчно да се сближи с тях, за да научи повече за миналото й. Тя се обърна към компютъра, кликна с мишката върху прозорчето за подновяване на статуса и написа, играта започна кучки. Трите отговора се появиха на стената и почти едновременно. Първият коментар беше от Шарлът, игра, сподели. Вътре съм. После Мадлин, аз също. И накрая Лорал, и аз. Тайна е, нали? Може да се каже, написа Ема в отговор. Само, че този път в играта щяха да участват само те. И тя щеше да бъде на живот и смърт.